когато и последното потрепване затихна, Дерек повдигна тялото си над нейното и се вмъкна в нея, сграбчил бедрата и с големите си ръце. Изтена от удоволствие и започна да прониква със държани движения. Чувствайки потръпването на неговия върховен момент, да отеква дълбоко в отробата й, Сара го обгърна с ръце. Тя потри лицето си в неговата блестяща черна коса. «Наистина те обичам», – прошепна тя в ухото му. «И никога няма да те оставя». Те минаха през центъра на грийнут, Корнър с рано сутринта. Сара се дърпаше навътре от прозорците, като знаеше какви клюки ще плъзнат, ако я видят в великолепен частен екипаж. Пътуващи търговци и селски жени с големи кошници в ръце спираха да погледат колата. Собствениците на магазини излизаха, за да разгледат лакираната карета, двамата ездачи от страни и облечения в ливрея придружаващ лакей. Такъв екипаж рядко, да не кажем никога, не бе се показвал в Грин от Корнерс. Няколко души проследиха колата достатъчно далече и дотичаха обратно, за да оповестят, че е отпътувала към къщата на Филдинг. Когато стигнаха до дома на родителите и Дерек помогна на Сара да слезе, размени няколко думи с Лакея, преди да отведе Сара по пътеката към вратата на къщата. «Бих искала нощта да не е свършила», каза тя, като здраво държеше ръката му. «Ще имаме и други нощи. Известно време няма да имаме. Той отправи пронизителен поглед. Ще уредиш венчавката колкото е възможно по-бързо. Приеми предложението на Лили за помощ, ако трябва. Да, сър. Сара се усмихна на неговия заповеднически тон. Сякаш гориш от нетърпение да се ожениш за мен. Не мога да дочакам, измърмори той. Сара се зарадва. Тя почти се боеше, че е сънувала през последните два дни. Ако не се върнеш за мен, ще те намеря в Лондон, заплаши го тя. Или ще изпратя татко и той ще те докара тук пред старата си пушка. Дерек направи гримаса. Не съм сигурен, дали човек със здрав разум би избрал точно мен за дъщеря си. О, татко е мъдър, драги човече. Вие много ще се харесате един друг. Само се погрижи да говориш достатъчно високо, за да може да те чува. Те спряха пред вратата и Сара завъртя дръжката, за да я отвори. Мама, извика тя, Кати се появи на вратата с радостно възклицание и направи движение да прегърне дъщеря си. Сара, как ми набалът? Трябва да ми разкажеш вси. Тя внезапно спря, когато видя мъжа до Сара, чиято тъмна, широкоплещеста фигура бе запълнила вратата. Мамо, това е мистър Крейвън, каза Сара тихо. Изненадана, Кати се вторачи в двамата с разширени очи. Исак, повика тя по-високо от обикновено. Сара е довела гост със себе си. Мъж. Така ли? Нека го погледна тогава. Внезапно Дерек се видя изправен пред двама дребни, побелели старци. Като го разглеждаха критично, те го въведоха в малката увехтяла къща. Навсякъде се виждаха клонки, сухи цветя и билки, рисувана керамика, порцелан и купчини книги. Той трябваше да наведе глава, за да избегне ниска града, щом прескочи прага. Когато Сара го представи на баща си, Двамата сърдечно си стиснаха ръцете. Лицето на стареца беше набраздено с бръчки, сините му очи светнаха с приятелско намигване. Татко, забърбори Сара. Спомняш си, че преди съм ти споменавала за мистер Крейван. Той притежава светски клуб. Тя продължи като замъкна майка си към кухнята. Мамо, нека направим малко чай, докато мъжете се опознаят. Те отидоха в кухнята и затвориха вратата. Зашеметена. Кати зарови за буркан на чай, докато Сара енергично помпаше вода в мивката. Извади ми душата, отбеляза Кати, като тършуваше за лъжица. Мистър Крейвън беше в парка Рейфорд този уикенд, каза Сара с лице, обагрено от наситения цвят на вълнението. Това е дълга история, но с две думи тя е. Обичам го и ми направи предложение, и казах да. Остата на Кати увисна. Тя седна на един стол. Разпервайки длани на гърдите си, сякаш за да успокои сърцето си. Твоят мистър Крейван ти направи предложение. Повтори тя, мънкайки. Той е най-чудесният човек на света. Ти и татко ще го обикнете толкова, колкото и аз. Сара, не е ли това ужасно внезапно? Помисли си за всичките години, през които си познавала Пери. Мистър Крейван ме прави хиляди пъти по-щастлива, отколкото някога е успявал Пери. Не се тревожи, мамо. Не си ли знаела винаги, че съм разумна? Тя се усмихна доверчиво. Направих правилния избор. Ще видиш. Тъй като Кати започна да пита за нещо друго, Сара и направи знак да мълчи, защото реплики от мъжкия разговор проникваха от другата стая. Сара притисна ухо към вратата. Вие малко късно питате, мистер Крейван. Сара вече си има годеник. Младият кинг Сара не можа да се въздържи да не го прекъсне. Тя отвори вратата достатъчно, за да промуши главата си в пространството. Той вече не ми е годеник, татко. Пери и аз развалихме годежа преди да замина този уикенд. Исак изглеждаше объркан. Така ли? Защо? Ще ти обясня после. Тя окоръжаващо погледна Дерек и се оттегли зад вратата. Кати наблюдаваше дъщеря си развеселена. Няма нужда да се стрелкаш напред-назад, като костенурка в черупката си. Имам чувството, че твоят мистър Крейвън е напълно способен да разговаря с баща ти без всякаква помощ от твоя страна. Сара отново упрял ход до вратата. Шешешете! те. Не мога да кажа, че одобрявам брак на дъщеря си с играч. Донесе се гласът на стареца. Аз не играя, сър. Притежавам клуб, в който играят другите. Това са подробности, момче. Цялата работа не ми харесва. От друга страна. Не одобрявам хората, които пият прекалено много, но не опреквам за това местния кръчмар. Разкажете ми повече за този светски клуб. Имате проститутки, които работят там, нали? Срещала ли се е Сара с някоя от тези нещастни паднали създания? Не мога да я опазя далече от тях. Отбеляза Дерек сухо. Моята Сара има меко сърце, привличано от нещастните. Градът е опасно място за момиче като нея. Сара отново отвори вратата. Никога не ми се е случвало там нищо лошо. Дерек заговори, преди баща и да се упомни. Има ли малко хляб с чая, Сара? Да. Отвърна тя леко смотена. Ще искаш ли малко препечени филийки? Много. Съвсем тънки. Дерек показа с палец и показалец колко тънки да бъдат. Сара разбра, че той иска да я е отстрани. Много добре. Каза тя неохотно и се върна в кухнята. Исак погледна мъжа срещу себе си с нови очи усмивка на бръчка обруленото му лице. Търпелив сте с нея, каза той одобрително. Радвам се за това. Винаги е била своен равно дете. Има си собствени идеи за нещата. Дерек се изкуши да вмъкне саркастична забележка, но запази мълчание и продължи да гледа стареца. Нежно изражение се появи на лицето му. И той продължи, сякаш говорейки на себе си. Тя беше чудо за Кати и мен, роди се много време, след като се бяхме оженили. Всеки ден благодарихме на Бога, че ни я даде. Никога не бих могъл да я поверя на човек, който би могъл да й причини зло. Младият Кинг Суд е човек, който си задоволява желанията. Но той поне е от кротките, сините очи срещнаха тези на Дерек, спрям открит поглед. Мистър Крейван, възпитал съм Сара да мисли за себе си. Ако бях с 20 години по-млад, не бих и позволил такава свобода но майка и, и аз сме по-възрастни. И тъй като природата си иска своето, ще дойде време, когато няма да ни има за да я защитаваме. Затова сметнах, че ще е по-добре да науча Сара да се доверява на собствените си преценки. Щом Сара иска да се омъжи за вас, ще го направи, независимо дали го одобрявам или не. Дерек срещна погледа му, без да мигне. Вашето одобрение може и да не е необходимо, сър, но все пак бих искал да го имам. Слаба усмивка пробяга по лицето на възрастния човек. Искам само вашето уверение, че ще се отнасяте към дъщеря ми добре. Дерек никога не бе разговарял с друг мъж толкова искрено, никакво маневриране или хитруване, нищо освен смирена честност. Искам да бъда повече от добър към Сара. Искам да бъде в безопасност и щастлива. Не претендирам, че я заслужавам. Не съм образован и от добър происход. И дори дяволът не би имал репутация като моята. Единствената ми добра страна е, че не съм глупав. Никога няма да се бъркам в нейното писане, никога няма да се опитвам да я отделя от семейството й. Прекалено много я уважавам, за да постъпя така. Не искам да я променям. Исак сякаш се успокои от тези думи, но в израза му се мяркаше съмнение. Вярвам, че сте искрен, но женитба жена деца. Това е бреме от отговорности, които никога преди това не сте имали. Нямаше да съм тук, ако не бях готов за тях. Разговорът им бе прекъснат от ентусиазирано чукане на входната врата на къщата. Сивите вежди на Исак се свиха от любопитство, когато стана да отвори. Дерек също се изправи и загледа напрегнато, когато млад мъж със светла, доста дълга коса влезе в стаята. Светлото му чело бе смръщено от неспокойно нетърпение. Чух, че богата карета е минала през града, каза той задъхано. Сара ли беше? Ако се е върнала, бих искал незабавно да говоря с нея. Като чу пристигането на новия посетител, Сара се появи от кухнята, последвана от майка си. Тя спря почти веднага слисана. «Пери!» – промълви тихо тя. Кой знае защо, Сара не бе помислила, че може да се случи двамата мъже да се окажат едновременно в една и съща стая. Тишината беше тежка. Тя търсеше подходящи думи, за да я прекъсне, докато част от съзнанието й се очудваше на поразителната разлика между двамата. Хубостта на Пери беше подходяща за поезия. Той беше блед и златист, като принц от приказките. Розов хребет се простираше от скулите до средата на изтънчения му нос. Очите му блестяха ярко сини. Дерек, напротив, изглеждаше мургав и груб, излъчващ целия чар на сърдита котка. Той не отвърна на погледа на Сара, Цялото му внимание бе съсредоточено върху новодошлия. Като събираше сили, Сара пристъпи напред. Пери, искам да те запозная с мистър Крейвън, един, един гост от Лондон. Пери хвърли поглед на мургавия непознат, после отново на Сара. Защо е тук? Попита той, навъсено свил вежди. Той и аз. Ами ние. Тя се прокашля и тръсна направо. Той ми е годеник. Каква глупост. Рязко избухна Пери. Аз съм твоят годеник. Ти замина, преди да можем да изясним противоречията си. Разяснихме ги, отвърна Сара, бавно приближавайки към Дерек. И разбрах, че съм много по-подходяща за мистер Крейван. Това не е ли случайно, Дерек Крейван? Гневно изригна Пери. Та той е абсолютен мерзавец. Всеки в благоприличното общество знае това. Не мога да повярвам, че твоят баща ще го пусне да влезе в къщата. Сара се наежи отбранително започва да ми се теб да не бе пускал да влезеш. Ако това е компанията, в която се движиш, нищо чудно, че толкова си се е променила, презрително и със капери. Това най-после обяснява твоите опити да задоволиш своята ненаситна похотливост с мен. Аз и блъсках главата през целия уикенд да намеря оправдание за твоите необоздани опити. Дерек тръгна към Пери с ръмжене. Ей, надут и стърсак! Като изким тя от страх, Пери изкочи навън краката му го понесоха назад към сигурността на своя дом и своята майка. Бързо отклонявайки мисълта за преследване, Дерек се обърна към Сара. Какво искаше да каже той с тази ненаситна похотливост? Тя припряно заобяснява. Ами, ненаситна значи неспособна да бъде задоволена. Знам това, каза той хъпливо. Защо го каза за теб? Сара вдигна очи към тавана и свира мене. Нищо особено. Веднъж опитах да го целуна, както ти целуваш мен, и той, гласът секна, когато съзна, че родителите и ги гледат, онемели от изумление. Исак заговори пръв, усмивка изкривяваше гълчетата на устата му. Чух и видях достатъчно мистер Крейвън. А ако вие и дъщеря ми вече говорите за ненаситна поход, мисля, че е по-добре да ви дам своето одобрение и да се надявам на бърза сватба. Те се венчаха в селската църква с малка проста церемония. Единствената отстъпка на Сара пред грандиозните планове на Лили Рейфорд беше, че позволи църквата да бъде изпълнена със свежи цветя и зеленина. Заобиколена от роднини и приятели, тя даде обед на мъж, твърде различен от онзи, за когото винаги бе очаквала да се омъжи. Спери бъдещето и беше предсказуемо. Сега предстоящите седмици, месеци и години делееха пред нея в плетеница от възможности. Чувстваше смайването на приятелите си, които никога не бяха и помислили, че ще отблъсне Пери Кингсут заради човек, когото едва познава. Но Сара видя Дерек точно такъв, какъвто беше, ни повече, ни по-малко, и беше наясно, че той вероятно никога няма да се промени. Беше и достатъчно, че я обича. Въпреки грешките си, той щеше да се грижи за нея и да я защитава до последния си дъх. По-отделно, те имаха различна сила. Заедно бяха завършено цяло. Глава 10. Късно през нощта, Сара се чувстваше уютно отпусната до твърдата гръд на Дерек с долитащия шум на клуба под тях. Ако пазеше абсолютна тишина, тя можеше едва да различи потракването на чинии, говора на шефове и служители, слабото дрънчене на жетоните на картоиграчите, дори знойния шепот на проститутките, когато канеха гости в своите стаи. Клубът беше като живо същество, великолепно чудовище с непрекъснато пулсираща активност. Обичам да съм тук, промърмори тя, спокойна и скрита, докато всички долу са заети. Радвай се на това, докато можеш, посъветва я Дерек. Сара вдигна глава изненадано. Какво? Защо каза това? Обещах на баща ти да не живеем в клуба. Но на мен ми харесва да живея тук. Защо татко е против? Дерек се усмихна язвително. Той би искал да не живееш под един покрив с проститутки и комарджи. Тя се повдигна на лакти и малка неспокойна бръчица се вряза между веждите й. Но как ще се справяме? Ти винаги си живял в клуба, за да държиш всичко по токо. Гласът ти се понижи подозрително. Да не би да смяташ да ме настаниш в някоя от своите имения и да ме забравиш. Дерек се засмя и я е простря по гръб, широките му рамене надвиснаха над нея. Много си ми притрябвала, ако е така каза сухо той. Ожених се за теб, за да си ми под ръка. Той плъзна ръка надолу по тялото й, сленива ласка. Дори по-близо, ако е възможно. Сара лекичко отблъсна гърдите му с престорена досада. Защо винаги се опитваш да се любиш с мен, когато говоря с теб за нещо важно? Дерек разтвори краката й. Ти винаги се опитваш да говориш, когато се любя с теб. Възрази той, като целуна шията й. Сара се извъртя изпод него, и се сви в противоположния край на леглото. Искам да се разберем по този въпрос. Настоя тя, като отбранително се умота в завивките. Не желая да се местиш от клуба заради мен. Не е точно заради теб. Може и аз да искам да живея в място, където не съм заобиколен, непрекъснато от проститутки, пияни контета и кръдци. Може би ще ми хареса да спя през нощта, без да слухтя за полицейски сирени. А какво ще стане с бизнеса ти? Пак ще държа палец на пулса му. Уърти ще държи клуба по туко, когато ме няма. Той започна да издърпва чершафа от нея. Дай ми го. Къде смяташ да живеем? Попита внимателно Сара. Дерек небрежно свира мене. Смятам да започнем да обикаляме местата, които вече притежаваме. Ако никой не ти хареса, ще купим нещо. Или ще построим. С внезапно движение той докопа глезена й и я задърпа към себе си. Ела тук. Имаш да изпълняваш съпружески задължения. Тя сграбчи края на матрака, за да спре неумолимото хлъзгане. Не съм приключила разговора. Аз приключих. Да зарежем това? Той леко дръпна кракай. Сара се обърна по корем и се задъха от смях, когато усети, че той пълзи върху нея. Тежкото му тяло се снижи достатъчно, за да я задържи при кована. Неговата стряскаща мъжка дължина, грубост, горещина и мускули я притискаха от раменете до петите. Тя внезапно се изкиска. Така нищо не можеш да направиш. Прозвуча злорадо. Аз, аз няма да се обърна. Дерек се усмихна на нейната наивност. Като отмести дългата й коса, той целуна врата й. Не искам да се обръщаш, прошепна той. Надигна се достатъчно, за да сложи ръце на раменете й, като мачкаше меките мускули. Докосванията му бяха сръчни и ловки. Сара въздъхна от удоволствие. Колко е приятно. О, не спирай! успокояващото притискане се местеше по гърба и палците намираха уязвимите точки от всяка страна. Тя обгърна глава на страна, като дишаше дълбоко. Той отново се наведе над нея. Силните му ръце се отпуснаха над изпъкналостите на ханша и устата му беше до ухото й. Връхчето на езика му очерта нежната крива и после се пъхна вътре. За секунда всички звуци изчезнаха. Сара трепна от особено усещане. Когато езикът му се измъкна от влажното ухо, горещината на дъха му и ниският тембър на гласа му и се сториха по-остри от преди. Така харесва ли ти? Прошепна той. Не знам. Дерек тихо се засмя и го направи отново. Сара вече щеше да се обърне към него. Тялото й бе изпълнено с нервни импулси. Но той я задържа по корем и прекара ръката си по бедрата й. Тя изохка, когато той намери влажния триъгълник между краката й и затърси с опитни пръсти. Когато тя се опита да се извърти, той заби зъби във врата и я задържа неподвижна. Стой така! Харесва ми как изглеждаш от тази страна. Не дей! Измърмори тя, като мислеше, че той се задява. Гласът му трепереше от желание. Кръгли, сладки, твърди. Имаш най-хубавия задник, който някога съм виждал. Протестиращият ти смях завърши с тон, когато той я предизвика с бедрата си и я тласна надолу. Тя протегни ръце и заби дълбоко пръсти в матрака. Предизвикателният дявол върху нея продължаваше да шепне, като я обсипваше с комплименти и я тласкаше в бавен ритъм. Заклещена между тялото му и измъчващата му ръка, тя усещаше как напрежението в нея нараства, докато разочарован стон се изтръгна от гърлото й. Вместо да я обърне с лице към себе си, той разтвори краката й отзад. Тя за момент се обърка и смути, когато усети бедрата му да се стягат до нейните. Така, каза бързо той, като надигна бедрата и високо. Позволи ми, моя сладка Сара, няма да те нараня. Той се пъхна в нея със силно, вълнуващо проникване. Шокирана и възбудена, тя изви гръбнак, за да го улесни. Той яздаше, леко мускулестата му сила я обгръщаше, докато ръцете му се хлъзгаха по гърдите и по гладкия и корем. Сара отпусна глава, като заглушаваше виковете си в матрака. Още няколко тласъка и тя достигна върха с трепетни вълни, които взеха всичките й сили. Ръцете му здраво се стегнаха около бедрата й, когато я последва в дълбините на безразсъден екстаз. Не след дълго техният брак придоби свой собствен, своенравен облик. Тъй като никога не бе живял в семейство, Дерек не знаеше как да се държи като съпруг, поне не от обикновен тип. Той изглеждаше на Сара като полуопитомено създание, не наясно средовните часове за храна и сън. Единствената структура на живота им бе тази, която налагаше тя. Сара опитваше да направи промяната постепенна, като не желаеше да изисква от него прекалено много изведнъж. Една нощ, след като бе го чакала до 2 часа сутринта, тя си облече прост халат и излезе от частните им покой, като се чудеше какво ли го е задържало долу. Клубът бе просмукан с особено вълнение, бръмченето на гласовете бе прекъсвано от възклицания и окоръжителни възгласи. Застанала незабелязана до вратата, тя гледаше плътно струпаната тълпа пред игралната маса. Всички бяха съсредоточени върху търкаленето на Зара от слонова кост, сякаш животът им зависеше от него. Стройната, тъмна фигура на Дерек се виждаше по средата. Той се смееше тихо на някаква остроумна забележка, която бе направена, за да се намали напрежението. Мисис Крейван, Сара чу гласа на Уърти до себе си и се обърна с усмивка. Бе започнала да разчита на иконома почти толкова, колкото и Дерек. Уърти бе се зарадвал на тяхната сватба, по-открито от всички други, като я уверяваше по своя спокоен начин, че е взела правилно решение. Бяха говорили няколко минути на приема, който Рейфордови бяха дали след венчавката. Бяха наблюдавали заедно опитите на Дерек да примами възрастната и майка да танцува. Никога не съм го виждал да държи на някого толкова, колкото на вас, бе казал Уърти на Сара. След като си заминахте, беше все едно, че гледаш как човек се разпада отвътре. Единствената причина, поради която отиде през уикенда в Рейфорд парк, беше, че бе твърде вкиснат, за да се противи, когато с Джил го натоварихме в каретата. О, Боже! Сара се бе усмихнала със съчувствие. Той май попиваше доста. До съсипване бе потвърдил Уърти. Но след като се върна, знаеки, че ще му станете жена, ами той беше друг човек. Вие изтръгнахте най-хубавото от него. Решил е да ви бъде добър съпруг, а той винаги успява, когато намери да направи нещо. Тък му тогава Дерек бе успял да придума Кати за спокоен валс, като двамата се въртяха въгъла на балната зала с голямо достоинство няма нужда да ме убеждаваш в това, бе отбелязала Сара, очите й блестяха от смях. След сватбата Уърти бе сторил всичко, за да я накара да се чувства добре в клуба и да й предостави време за уединение с Дерек. Прислугата бе безупречна в своето доброжелателство. Всичко, от което се нуждаеше, и бе доставено едва ли преди да го поиска. Когато бе наблизо до клубните шефове, Уърти или Джил се мотаеха предпазващо наоколо, за да предотвратят всякакви неуместни постъпки спрямо нея. Тъй като поредно търкулване на Зара накара групата край масата да замърмори възбудено, Сара се приближи до иконома. Какво става? Попита тя. Лорд Олван Ли е на игралната маса и е затънал много сериозно. На път е да пръсне много пари и понася тежки загуби. Естествено, той е голям любимец на мистер Крейван. Естествено, повтори Сара Кисело. Нищо чудно, че Дерек отблизо следеше играта. Присъствието на дерек винаги насърчаваше пръскането на пари на масата, сякаш играчите искаха да му направят впечатление, като пилееха богатствата си. Желаете ли нещо, мисис Крейван? Попита Уърти. Тя леко свирамене като гледаше дерек. Само се чудех. Мислиш ли, че играта ще продължи дълго? Уърти проследи погледа й. Ще отида да го попитам. Почакайте тук, мисис Крейван. Може би не трябва да го безпокоиш. Започна Сара, но той вече бе тръгнал. Докато икономът си проправеше път към игралната маса, няколко от клубните проститутки приближиха до нея, водени от табита. Макар че Сара и табита тактично не споменаваха за срещата си в Грин от Корнерс, момичето изглежда се чувстваше от части причина за щастливата съдба на Сара. Тя благодари на Сара, че не си е навирила носа спрямо от домашните проститутки, откакто е станала съпруга на Дерек. Ти си Фина и стънчена лейди, каза тя на Сара. Точно както ти казах. Тази вечер и трите момичета дойдоха при Сара, и трите облечени в ярки, лъскави премени. Тя ги поздрави любезно. Тъва е дълга нощ, отбелязата бита, като протегна бедро и сложи ръка върху него, наблюдавайки сборището от войници, аристократи и дипломати. Сякога е така, кога се играе на едро. Но после тичат до най-близкото момиче и некои път плащат двойно за нищо и никакво. Ти по-добре гледай да се скриеш, преди да е свършила играта. Мъдро я посъветва Ваялет. Мистър Крейван ша избухне, ако друг мъж опита да те закачи. Само чакам да се върне мистър Уърти. Започна Сара, но тъбите я е прекъсна с волен смях. Имам идея да ти бъзна мъжа, мисис Крейван, и да му покажа, че един мъж трябва да седи нощем до леглото на жена си. Сара смутено поклати глава. Не знам какво имаш предвид, Табита. Но няма да участвам в никакви опити да се разиграва мистер Крейван, особено пред неговите приятели. Не, наистина. Като се смееха весело, склонни към пакости, момичетата я помъкнаха към игралната маса. Грижеха се да я държат в средата помежду си. «Мистер Крейван. Каза Табита нехайно. Доведохме ти ново момиче да го опиташ. Тя те чакаше да я чукнеш. Повдигнаха се вежди, размениха се погледи над масата, защото проститутките обикновенно не се намесваха в играта. Дереки отправи въпросителен поглед. Кажи, че не търкалям своите проститутки. Той се обърна, показвайки, че разговорът е приключил. Тъбита настоя весело, но тя е хубава, свежа. Защо не я погледнеш? Като се кискаха, проститутките избутаха Сара напред. Тя пламна и запротестира, като се опитваше да се измъкне от сплетените снопове пера, които бяха натъпкали за й. Дерек внезапно се разсмя, изражението му просветна. Той привлече Сара в извивката на ръката си. Тази ще я взема. Измърмори той, като се наведе да я е целуне по слепоочието. Спрял насред играта, лорд Олван Ли попита коя е новодошлата. Когато бе осведомен, че това е съпругата на Крейван, Улван ли временно напусна мястото си до игралната маса. Тълпата мъже гледаше развеселена, когато той приближи до Сара. Моите най-искрени благопожелания, мисис Крейвън. Улван ли се наведе над ръката й и се обърна към Дерека патично. Не си толкова умен, колкото те мислех, Крейвън. Щом предпочиташ да караш такова красиво създание да те чака горе заради нашата дебелашка компания? Дерек се усмихна широко, и се поклони в знак на съгласие. По съвета на ваше благородие, ще се подчиня на жена си и ще се оттегля. Той помъкна Сара през тълпата и излезе с нея. Тътен от мъжки смях и цветисти коментари придружи тяхното напускане. Това се казва възпитан мъж. Ослужи ми някой път с нея, Крейван. Червена като цвекло, Сара започна да се извинява, когато влязоха в коридора. Толкова съжалявам. Не исках да те измъквам, Уърти каза, че играта е важна. Моля те, трябва да се върнеш и да присъстваш. Усмивка за игра на устните на Дерек. Твърде късно е. Ако се наемаш да ме измъкнеш от игра с високи залози, ще трябва да си понесеш последствията, като я задърпа по страничните стълби, които водеха в техните апартаменти, Дерек се наведе и покри устата и с страстна целувка. Горката женичка. Измърмори той, като сложи длани на ханша и, и намести ръката и върху тялото си. Не съм се държал добре с теб. Щом си останала толкова незадоволена, не е трябвало да дойдеш да ме търсиш. Той гризна мекото местенце, точно по ухото й. Просто ще трябва да поработя по-сериозно, за да задоволявам апетита ти. Дерек. Възрази тя. Ръцете й се движиха безцелно по раменете му, когато я целуна отново. Сърцето й заби очистено, и тя не можа да потисне стон на удоволствие. Само се тревожех, че няма да се наспиш достатъчно тази нощ. Той наниза колия от целувки по шията й. Няма да се наспя. Ти също. Никога вече няма да те откъсвам от игра. Каза тя, изпитвайки необходимост да се извини. Нямах намерение да прекъсвам вечерта ти. Радвам се, че го направи. Измърмори Дерек. Той се усмихна, когато погледна в меките и сини очи. По всяко време, когато ме искаш, мисис Крейван, аз съм на твоите услуги. Като плъзна ръка, той я побутна нагоре по стълбите. Отначало за Сара беше шок да живее толкова интимно с мъж. Бе възпитана в скромност и дискретност, докато Дерек нямаше никакви задръжки. Макар че Сара се възхищаваше на гъвкавата сила на неговото тяло, когато ходеше гол и стаята, знаеше, че тя никога няма да може да се показва толкова безгрижно. Той беше земен човек, лесно възбудим и авантюристичен. Една нощ можеше да бъде покровителствен и приятно нежен, с часове да изучава тялото и с кротки ласки, а после да я прегръща сякаш е безценно дете. На следващата можеше да бъде похотлив и арогантен, като я въвеждаше в сексуални похвати, за които никога не бе си въобразявала, че са възможни. Диапазонът на настроенията му беше безкраен. Тя никога не беше сигурна какво може да очаква от него. Можеше да бъде спокойно разбиращ или подигравателен. Мистър Крейвън изглежда особено добре напоследък. Отбелязваше табита и Сара знаеше, че това е вярно. Тя бе заета през всеки миг, в който не спеше. Седеше сама няколко часа сутрин и пишеше и прекарваше остатъка от деня в изнервещи решения за дома, в който щяха да живеят. Вече се бяха спрели на една хубава голяма къща на три етажа, заобиколена с градини и висока ограда. Без града, предназначена за забавления. Център на етажа бе просторен хол с колонади, който се отваряше към огромна приемна и трапезария. Къщата бе ведра и въздушна, изпълнена с изящни бели гипсови украшения от гирлянди и панделки, а стените бяха отцветени в пастелни оттенъци на зелено, бледоморово и синьо. Дерек беше предоставил целия проект за украсяването на нея, като весело обявяваше, че нямал вкус. Истинността на това твърдение беше безспорна. Неговата представа за елегантност беше да натрупа колкото е възможно повече по злата и резба на всеки свободен сантиметър площ. От време на време занятията й бяха прекъсвани от някоя вечер навън с Дерек. Гледаха пиеса или присъстваха на музикална вечер у Рейфордови или на прием по случай посещение на чуждестранна кралска особа. Възникна необходимост от нови дрехи за Сара. За ней на голяма изненада Дерек настоя да я придружи до магазина на мадам Лафлер. Моник ги приветства екстравагантно. Тъмните й очи се усмихваха на кръглото лице. Войци звезда, двойката, за която най-много се говори в Лондон. Обяви тя, като лично ги посрещна пред магазина, вместо да изпрати помощниците си. Колко добре изглеждате и двамата. Всички се чудят. Защо се криете? Но аз казвам на клиентите си, Биенсур, разбира се, те ще се посветят на себе си от начало. Това е привилегия на младоженците, НСЦ По. Тя погледна Дерек оценяващо. Вие придружихте жена си до тук, му си укрейван. Колко великодушно от ваша страна да проявите такъв интерес! Звезда ето, Фере, бележка на преводача, дерек и отправи чаровна усмивка. Аз съм тук защото жена ми има малък проблем, който няма да признае пред вас. О, погледът на Моник мигновено се спусна към корема на Сара. Дерек се ухили и трепна, когато Сара заби лакът в ребрата му. Като се наведе над модистката, той каза доверително. Проблемът е, че тя се страхува да харчи парите ми. Ясно, в очите на Моник се мярна разочарование. Явно, бе се надявала на сочна клюка, която да пръсне из Лондон. Доброто и настроение се върна, когато Дерек продължи. Не смятам жена ми да загуби следобеда в опити да ви убеди да направите рокли от по-ефтини платове и без гарнитури. Искам тя да има най-хубавото и да изглежда елегантна, колкото. По-елегантна от всички жени в Англия. Цената няма значение. Последните три думи ускориха пулса на модистката. О, мусю, моник, едва не го целу на отвълнение. Съпругата ви е толкова прелесна жена прелесна е, съгласи се Дерек и хвърли топъл поглед на Сара. Лениво взе заблудено ластарче, паднало на рамото й и започна да го навива на пръста си. Имам само едно изискване. Покажете от нея достатъчно, но не прекалено много. Искам някои подробности да останат за мое лично възхищение. Разбирам, отговори Моник, с изразително кимаше. Мъжете се съблазняват от един красив бюст, полудяват, це алор звезда тя много значително свира мене. Звезда и е тогава, Фере, бележка на преводача, точно така. Моник въпросително докосна ръката му. Колко рокли имате предвид, Мусю? На Сара и беше досадно, че те договаряха сделката, сякаш тя изобщо не присъстваше там. Четири дневни рокли, прекъсна ги тя. И две вечерни. Всичко шест. И може би една батистена нощница. 25, каза Дерек на модистката не забравяйте ръкавици, пантовки, бело и всичко необходимо. Той нежно запуши устата и с ръка, когато Сара горещо се опита да протестира. Лукавите му зелени очи се срещнаха над главата и с тези на модистката и той добави с намигване. Нощници не са необходими. Моник се изкиска и погледна по оленялото лице на Сара. Мисля, мадам, че съпругът ви е отчасти французин, след безпокойни седмици на консултации и проби, Сара се оказа притежателка на внушително количество рокли, по-хубави, отколкото някога си бе представила. Бяха ушити от коприни, кадифета и брокати, стрептящи от с малки корсажи с колани и надиплени поли, които се спускаха над фусти. Дълбоките изрези на деколтетата завършваха с пишни дантели. Под тях тя носеше тънки, почти прозрачни пликчета, които достигаха само до коленете и толкова фини ризи, че можеха да бъдат прекарани през венчалната халка. От шапкарката бе купила няколко предизвикателни шапки с манички вуалетки до очите, бонета, подплатени с коприна и тюрбан, който Дерек категорично не хареса. «Скрива цялата ти коса!» – възмути се той, излегнат на леглото, като я е гледаше, докато го пробва. И изглежда безформен. Сара стоеше пред огледалото, като пъхаше снопове, разпуснати кадрици под шапката. Проблемът е, че имам прекалено много коса. Шапкарката каза, че ако се подстрижа с бретон на челото и я скъся с десетина сантиметра, тюрбанът ще ми стои по-добре. Той решително поклати глава. Няма да отрязваш нищичко от косата си. Сара въздъхна уморено, когато кестеня в кичур изкочи изпод тюрбана и падна на рамото й. Дори да я отрежа, пак ще порасне. Обещай, настояваше той. Ако знаеш колко съм платила за този тюрбан, нямаше да се отнасяш към него толкова безцеремонно. Ще платя сто пъти повече за обещанието ти. Невярваща усмивка цъфна на устните й. Защо? Попита тя, като прекара пръсти през буйните вълни на косата си. Толкова ли е важен за теб видът ми? Работата не е там. Всъщност, обичам да те гледам, когато я оплиташ. И начина по който оставяш няколко кадрици да падат на шията ти, след като си я забола. И когато я решиш вечер, знам, че съм единственият мъж, който я вижда свободна и дълга по гърба ти. Тя е част от теб, която само аз мога да притежавам. Той се усмихна и добави. Покрай другите неща, Сара го гледа известно време, трогната от признанието му. Въпреки, че не можеше да произнесе на глас, че я обича, той го изразяваше по по-гъвкави начини. С своята нежност, постоянните си похвали с щедростта си. Какви други неща? Измърмори тя, като отстъпи назад към кревата. Дерек нямаше нужда от повече покани и се сгуши до нея. Докато отговаряше, разкопчаваше корсажа й. Кожата ти, особено тук. Чиста и бяла като лунен лъч, връхчетата на пръстите му се движеха нежно върху меката до очинка на гърдите й. И тези, хубави, искам да ги покрия с диаманти и целувки. Ще стигнат и само целувките, каза тя припряно. Дерек надигна полите й. Бедрата й охотно се повдигнаха, когато той смъкна пликчетата й. Ръката му меко я намери. И тази твоя част. Само моя. Тежките му клепки се спуснаха, дъхът му докосна гърлото й на неравни топли вълни. Той посегна към закопчалката на панталона си. Понякога, прошепна той, съм толкова дълбоко в теб, че усещам отробата ти и пак не съм достатъчно близо. Искам да споделя всяко дихание, всеки удар на сърцето си. Сара потрепери, когато усети как той внезапно се доближи до нея и проникна вътре с тласък, който я разпъна. Дерек обхвана главата из двете си ръце, устата му пареше на врата й. Понякога, измърмори той, искам малко да те накажа. Защо? Сара изохка от неговите преднамерени охапвания и главата й падна на възглавницата. Ръцете му притискаха раменете й и здраво я държаха, докато навлизаше на тласъци. Задето ме караш да те желая до физическа болка. За това, че се будя нощем само за да гледам как спиш. Лицето му над нея беше напрегнато и пламенно. Зелените му очи пронизваха със своя блясък. Искам те все повече всеки път, когато съм с теб. Това е треска, от която не оздравявам. Не мога да остана сам, без да се питам къде си и кога ще мога да те имам пак. Устните му завладяха нейните с целувка, която беше едновременно бурна и нежна, и тя в силно желание се отвори към него. Той никога не е бил толкова искащ, тялото му беше твърдо и тежко, когато срещна нейното с постоянни тласъци. Тя се надигна, за да го посрещне, напрегна се, за да отговори на бързото му темпо, като дишаше задъхано. Кръвта й пулсираше бясно, и усещанията се изостряха, когато търсеше освобождение. Принудително отговаряше на ритъма отново и отново, докато мускулите я заболяха и затрептяха. Той посегна надолу, за да притисне ханша и по-плътно, привлече я до себе си и се вмъкна още по-дълбоко в нея. Телата им лъщяха от смесената пот на усилията им. Внезапно мощни спазми пронизаха Сара и тя извика в рамото му. Вътрешните вълни на нейния отговор плътно го обгърнаха и Дерек да позволи на страста си да избухне в божествена стремителност. После я прегърна плътно, ръцете му нежно галеха гърба й. Думи се блъскаха в гърдите му, докато той мълчаливо се бореше да ги изтръгне навън. Сара сякаш го разбираше, защото сложи глава на гърдите му и въздъхна. Всичко е наред, прошепна тя. Просто ме прегръща и все така. Никога не съм те виждала толкова прекрасна, каза Кати, когато Сара влезе в къщичката. Тя й помогна да съблече дългото си пълто и протегна ръка, за да пипне дългите ръкави на новата рокля. Какъв хубав плат! Проблясва като перла. Като се усмихваше, Сара се завъртя в кръг и зашумоли с полите на роклята от копринен рипс. Харесва ли ти? Ще поръчам една точно такава и за теб. Кати със съмнение загледа коприната с цвят на мушкато. Майче ще е малко прекалено елегантна за грийно от Корнерс. Не, ще бъде много подходяща за църквата в неделя. Сара се усмихна закачливо. Можеш да седнеш ред два пред мисис Кингсулт с пълния си блясък и тя ще пошепне на всички, че и ти си се разложила като дъщеря си. Кати разроши смутено бялата си коса. Ако новата рокля не успее да убеди всички, че съм се разложила, Новата къща ще го направи със сигурност. Сара се усмихна при тези думи, като си спомни колко бе струвало на Дерек да ги накара да приемат неговия подарък. Нова къща. Накрая той бе победил с смес от чари Чисти над. Изборът е ваш, бе казал той любезно. Ще я имате или тук, или в Лондон. На следващия следобед те преговаряха с Греъм Гроно, предпочитаният архитект на Дерек. Гроно бе начертал Прелесна. Типично георгианска къща. Вече се строеше на парче земя близо до центъра на селото и беше обект на разговори на всички в Грино от Корнерс. Кати Кисело бе подметнала на Сара, че Дерек вероятно нарочно е искал къщата да бъде по-голяма от тази на Суд. Дерек смята да наеме готвачка и градинар за вас, каза Сара, като последва майка си в кухнята. Казах му, че може да пожелаеш да вземеш някои познати от селото. Ако не, ще ти изпратим някой от Лондон. Пресветли небеса, възкликна Кати. Кажи на твоя мистер Крейван, че нямаме нужда от наемни работници. Но всъщност имате, възрази Сара. Какво ще кажеш за дните, когато ставите на татко се схващат и той не може да работи навън? И сега, когато искам да върша своята част от домашната работа, ти ще имаш някой да ти помогне и може би да ти поднесе чашка чай след обед. Не би ли искала? Сара, Цялото село вече очаква от нас да навирим нос. Мисис Хюджис каза, че главата й се завърта, щом си помисли, че би могла да живее в нова къща. Ние от 40 години сме тук и никога не сме помислили да се местим. Сара се усмихна. Всеки знае, че нито ти, нито татко сте от хората, които могат да навирят нос. И Мисис Хюджис ще свикне с мисълта, че ще живеете в друга къща, както и всички в Грин от Корнерс. А как стоят нещата с теб, Сара? Не мога да не се тревожа понякога, като си мисля, че живееш с него в онова място. Онова място е игрален клуб, каза Сара сухо. И се чувствам там съвършено удобно. Но за да ти спестя безпокойствата, къщата ни ще бъде довършена скоро и ще живея в подходящ дом. Те започнаха да приготвят под носа с чай, докато говореха, като привичният ритуал улесняваше разговора. Как е мистер Крейван? Попита Кати. Що за съпруг е? Иронична усмивка пробяга по лицето на Сара. Особен е най-точната дума да го опише. Тя грижливо отмерваше лъжичките чайни лищета в очукан жълт чайник. Дерек е много сложен човек. Той не се страхува от нищо, освен от собствените си чувства. Не е способен да признае, че ме обича, но понякога го виждам на лицето му. И тогава изглежда, че думите се опитват да изригнат от него. Кати придоби объркано изражение. Има ли изобщо някакво сходство между вас, Сара? Нещо общо. Да, но е трудно да се обясни. Сара се усмихна замислено. Ние често сме заедно, но всеки има своите интереси. Аз имам книгите и своето писане, Дерек е заед с клуба и всичките му интриги. Интриги. О, това е непрекъснато забавление. Разнообразието от хора, които непрекъснато го посещават. Веднъж го виждам да разговаря с гаменчетата и главорезите направо на улицата, друг път с посланика на Франция. Кати удивено поклати глава. Започвам да разбирам какво искаш да кажеш с думите сложен. Сара се подвуми и после остави лъжицата и чашата чай. Ще ти кажа нещо, мамо, но то не трябва да излиза от тези стени. Иначе Дерек ще ми отреже главата. Онзи ден случайно намерих квитанции и отчети за благотворителни дарения в едно чекмедже в бюрото му. Не можех да повярвам на очите си, когато видях цифрите. Той дава огромни суми на училища, сирашки домове, болници и в това не влизат разходите му за политически каузи. Попитали го за това? Разбира се, попитах го, защо ги раздава тайно и нарочно кара всички да мислят, че не го е грижа за нищо, освен за себе си. Кати се облегна назад очарована. Какво ти отговори? И смя се. Без съмнение, висшето общество би презирало Крейванови, ако те биха се домогвали до неговото благоволение. Те нямаха в себе си нито капчица синя кръв, никакви стари родове, никакви заслуги. Нищо, освен неприлично голямо състояние, натрупано от навиците на богати мъже, които обичаха да играят. Обаче Крейванови се интересуваха толкова малко от одобрението на обществото, че то неохотно им бе присъдено служебно. И както Дерек бе отбелязал грубо, но точно, парите са добра смазка за допускане в него. Но докато висшето общество ги прие с кърцане в издигнатите си кръгове, публиката направо ги обожаваше. Това очудваше всички в това число и самата прославена двойка. Накрая дойде и куково лято отбелязаха хапливо Таймс. И един кукни заедно с едно селско момиче станаха център на всеобщо светско внимание в Лондон. Дерек отначало беше объркан, после кисело се предаде при лекия шум, който предизвикаха, когато се появяваха сред хора. Следващия месец ще се заинтересуват от някой друг, уверяваше той Сара. Ние сме временно явление. Интересът бе възбуден още по-силно, когато стана известно, че Сара бе авторката от Шелничка на Матилда. Плъзнаха слухове за кафенета и кръчми из града, в които мисис Крейвън ходи като преоблечена Матилда. Сара чу името, извикано от тълпа, наблюдаваща пристигащите театрални зрители, когато посетиха спектакъл на Драрилейн. «Глей, Матилда!» – провикна се мъж, когато тя се появи от каретата. «Покажи ни лицето си!» Когато Сара му хвърли смаян поглед – одобрителен вик се пронесе през множеството. Матилда, много си готина, сладурче. Сара се разсмя. Мисля, че просто им се ще да вярват, че Матилда съществува някъде. Преди да заемат местата си в ложата, те се разделиха, за да разменят светски любезности с множеството познати, които се тълпяха около тях. Съпрузи, които бяха уверени, че Дерек вече не се промъква в леглата на жените им – бяха започнали да се отнасят към него с предпазлива любезност. Хора, които Сара едва познаваше или никога не бе срещала, се стараеха да се умилкват около нея. Ръцете й бяха непрекъснато овенчавани с целувки от франтове и непознати смазен глас, докато бе заливана с комплименти за косата, роклята, чара си. Повечето бяха почтителни, с изключение на един дързък негодник, чийто глас бе твърде познат дяволите да ме вземат, ако това не е Матилда. Сара се обърна предпазливо и срещна нахалната усмивка на Иво Дженър. Мистер Дженър, отвърна тя, отбелязвайки го с учтиво кимване. Мазният му поглед блуждаеше по нея. Ама, че си засука но гадже!» Крейван е късметлия копелето, че си му в леглото всяка нощ. Не заслужава такова готино парче като теб. Мистер Крейван е образцов съпруг. Промълви тя, като се опита да се измъкне от него. Нафукан джентълмен е мъжът ти, присмя се Дженър. Кажи му, че е едно мазно лондонско копеле. Ако не си отидеш веднага, ще имаш възможност да му го кажеш сам. Дженър проследи погледа й, нахалната му усмивка се разшири, когато видя Дерек да си пробива път към тях. Докато той стигна до тях, Дженър се бе стопил в тълпата. Дерек сграбчи ръката на Сара. Какво ти каза? Тя примигна от престорена изненада от резкия му тон. Нищо особено. Кажи ми, нямаше нищо. Повтори тя, потрепервайки от болка. Изви ръката си и я освободи. Дерек, моля те, не прави сцени. Той сякаш не я чуваше. Погледът му бе прикован към отдалечаващата се фигура на Дженър. Ще науча това клощаво копеле да не пипа с мръсни пръсти нещо, което е мое. Изръмжа той. Устните на Сара се свиха от досада. Не съм твоя собственост, каза тя. Въпреки, че тонът на Сара беше кротък, както винаги, в него прозвънна студена нотка, която наежи Дерек. Той остро я погледна. Никога преди не бе му говорила така. Как ли пък не си? Избухна той сърдито, като я предизвикваше към спор. Тя продължаваше да гледа на страна. Бих искала да заемем вече местата си. През остатъка на вечерта Дерек бе в бесен от нейната резервираност. Тя не го забелязваше, цялото й внимание беше съсредоточено върху пиесата. Беше ясно, че поведението му не бе и харесало. Ако очакваше да измъкне от него извинение, имаше да чака до лято. Тя бе негова, той имаше пълното право да я защитава от задяването от отрепка като Дженнер. Когато се върнаха в къщи и се оттеглиха да спят, всеки остана на своята част от леглото. Това бе първата нощ след сватбата им, когато не правиха любов. Дерек нещастно усещаше мекото и тяло близо до себе си, собственото си остро желание да я е има. И дори по-лошо – нуждата си от нейната привързаност. На сутринта той почувства огромно облегчение, когато Сара се събуди с обичайното си хубаво настроение. Дерек се излежаваше във ваната, когато тя кацна на близкия стол и му зачете днешния вестник. Таймс даваше подробно описание на роклета и в слонова кост и на петкаратовия син диамант на пръста й, изказаните мнения на Крейванови за пиесата и размишления дали Дерек наистина бе преобразен женкар. Няма нито дума истина във всичко това, заяви Дерек. Освен това, дето казват, че си била блестяща. Благодаря, любезни господине, Сара остави вестника. А какво ще кажеш за частта, където пишат, че си преобразен? Не съм все още правя всичко, което съм правил. Само, че го правя само с теб. И много впечатляващо. Каза тя с престорено сериозен тон. Това му хареса, забеляза тя. Зелените му очи блеснаха. Водата е още топла, каза той, като правеше подканващи водовъртежи с ръце. Сара се усмихна. Не, той се потопи по-дълбоко във водата, като я гледаше твърдо. Трябва ми помощ, има участък, който не мога да достигна. Къде? Ела и ще ти покажа. Неспособна да откаже на грубоватия му призив Сара омекна. Като стана от стола, тя пусна халата и нощницата на мокрите плочки и пламна под жадния му поглед. Внимателно влезе във ваната. Дерек протегна ръка да й помогне и бавно я потопи в топлата вода. Тя потрепери от усещането на тялото му под себе си, хлъзгаво и силно, и мускулестите му ръце и крака се обвиха около нея. Черната му коса блестеше като кожата на мокър тюлен. Къде е сапунът? Попита тя, като изчисти облаче пяна от челюста му. Изпуснах го. Каза той със съжаление и потопи ръката й в разпенената вода. Ще трябва да го намериш. Тя се изкиска и го плесна. Локви вода се събираха на пода на банята, докато те си играеха. Като сключи ръце около шията му, тя му лепна една мокра целувка. Страх ме е, че няма да намеря сапуна, прошепна тя, като тялото й се носеше плавайки над неговото. Продължавай да търсиш. Насърчи той гърлено и потърси устата и за нова целувка. В своите моменти на уединение Дерек признаваше пред себе си, че всичко, което Лили Рейфорд някога бе разправила за брака, беше истина. Явното му удобство беше зашеметяващо. Жена му беше винаги под ръка. Ненатрапливото и присъствие украсяваше дома му, ръката и върху неговата, когато се явяваха в обществени места, бавно изчезващият аромат на парфюма и който го преследваше, когато бяха разделени. Знаеше, че ще е невъзможно някога да се умори от нея, защото за него тя беше така жизнено необходима, както въздухът, който дишаше. И все пак той се чувстваше измамник при всяка съпружеска целувка на челото й. Сякаш му бяха дали хубав костюм, който не му бе съвсем по мярка. Той изучаваше Сара, като чакаше признаци, че някъде е сбъркал. Не бе толкова глупав да мисли, че се държи както повече съпрузи, каквото и да значеше това. Тя бе първото човешко същество, от което някога бе имал нужда. Бе загубил свободата си по начин, който никога не бе смятал за възможен, свързан много по-силно от нейната любов, отколкото от километри дълги, железни вериги. Като почувства липсата на Дерек в леглото, Сара се потътри надолу по стълбите рано сутринта и го намери сам в централната игрална зала. Беше зловещо тихо и пусто без обичайната тълпа от управители и служители. Дерек беше на ъгловата маса на Уърти с няколко тестета карти, подредени грижливо по полираната повърхност. Почувствал присъствието й, той хвърли поглед през рамо с неопределено сумтене. «Какво правиш?» Попита Сара с прозявка и се сви в близкия стол. Уърти подозира един от диларите ми в измама. Исках да прегледам картите, които ще използва до вечера, за да се уверя. Остата на Дерек недоволно се изкриви, когато посочи едно от тънките тестета. Тези са белязани, ако изобщо някога съм виждал такова нещо. Сара беше объркана. Бе виждала целите сложни ритуали край масите, церемониалното, отваряне на новите кутии с карти. Как би могъл някой дилър да бележи картите? Няма никакво време и възможност. Или има? Дерек взе ново тесте и разбърка картите толкова ловко, че те изглеждаха само едно размазано петно. Протегна и една ръка от тях с лице надолу. Кажи ми, коя е дама? Сара огледа гърбовете на картите. Не мога. Всички са еднакви. Не, не са. Току-що белязах дамата. Дерек взе картата и й показа мъничка, почти незабележима резка. Която бе направил с нокътя на палеца си на ръба на картата. Има и други начини. Мога съвсем мъничко да ги предчупя. Или да държа парченце стъкло в ръкава си. Огледало? Попита тя. Той кимна, като продължи да си играе с картите. Ако едно тесте е белязано професионално, може да го познаеш като разбъркаш картите или им гледаш гърбовете. Всички черти и белези ще се покажат. Картите сякаш оживяха в ръцете му, когато ги разбърка още веднъж. Така се подрежда тестето. Но движението трябва да е гладко. Необходимо е упражнение пред огледало. Сара гледаше благоговейно. При цялата ловкост на дилърите в клуба, тя никога не бе виждала някой от тях да борави с картите с такава ловкост. Това, заедно с необикновената му памет за числа, правеше от него непобедим партньор. Защо никога не играеш? попита тя. Никога не съм те виждала дори в случайна игра с Лорд Рейфорд или другите ти приятели. Не е ли защото знаеш, че винаги ще победиш? Дерек свира мене. Това е една от причините, каза той без следа от високомерие. Другата е, че не ми харесва. Не ти харесва. Никога не ми е доставяло удоволствие. Но как можеш да бъдеш добър в нещо, което не ти харесва? Това се казва въпрос. Каза той и меко се засмя, като отмести картите. Като я доведе до хазартната маса, той я взе и я вдигна. Тя седна на ръба на масата. Дерек се наведе напред, устата му беше гореща като мег въглен. Това не е като твоето писане, Мила. Когато седиш зад писалището си, влагаш сърце и ум в работата си и това ти носи удовлетворение. Но картите са само образци. Щом веднъж ги научиш, всичко става автоматично. Не може да ти доставя удоволствие нещо, ако не изисква мъничко от сърцето ти. Сара галеше черната му коса. Имам ли малко от твоето сърце? След миг вече съжаляваше, че бе задала този въпрос. Бе си обещала да не го насилва, да не иска неща, за които не е готов. Сара трепна, когато усети, че повдига полите и до кръста. Той се вмъкна по-силно между разтворените и колене. Целуваха се горещо, Опипваха се под пречещите дрехи, несръчно късайки копчета от стремителна припряност. Сара изохка, когато усети горещата му мъжественост да се надига до тялото й. Не тук. Някой може да ни види. Всички си отидоха, той леко я охапа по врата. Но ние не можем. Хайде! Настоя той, като придърпа главата и до рамото си, обладавайки я тук, върху игралната маса, като я караше да трепери от безпомощно удоволствие. Сара бе сама в частните апартаменти над клуба и се оглеждаше в дългото огледало в спалнята. Бе се облякла, за да присъства на вечеря по случай 17-тия рожден ден на Хенри, братът на Алекс Рейфорд. При интимни случаи, като този Рейфордови, се заобикаляха с топла, приятна компания. Сара знаеше, че вечерта ще бъде изпълнена с остроумие и смях. Дерек бе отишъл с Алекс да вземе подаръка на Хенри. Блестящ расов, Кон от Скорт преди момчето да пристигне от Итан. Сара оправи полата на зелената си кадифена рокля. Изрязана и строга в своята простота, роклята бе украсена само с шест златни клипса, които придържаха цепнатата предница на полата. Тя носеше огърлица, която дереки бе подарил по случай първия месец от сватбата им, великолепно изделие от диаманти и шлифовани смарагди, които падаха на заплетени вериги върху гърдите й. Като се възхищаваше на проблясващото колие в огледалото, Сара се усмихна и се обърна, за да се види под друг ъгъл. Внезапно сърцето й замря. Отражението показваше, че зад нея има някой. Като се извъртя, Сара се вторачи в златокосата жена, която държеше пистолет, насочен право към нея. Глава 11. Лицето на Лейди Джойс аж би бе изкривено от ярост, очите й плъмтяха с ненавист. Сара заговори първа, вслушана с изумление в невъзмутимия си глас. Трябва да си дошла през тайните входове. Знаех за тях още преди ти някога да си ги видяла. Презрително се усмихна Джойс, втренчила поглед в огромното позлатено легло. Безброй пъти съм била с него в това легло. Прекарвахме великолепни часове. Измисляхме неща, които никой не е правил. Не мърдай! Тя здраво стискаше пистолета. Сара очистено си поемаше въздух какво искаш от мен? Да погледам жената, която той си избра за съпруга. Джойс се усмихна саркастично. Цялата в кадифе и скъпоценности. Сякаш това може да измами другите, че си дама от висшето общество. Дама като теб. Джой не обърна внимание на ироничното подхвърляне, като хипнотизирана се бе вторачила в огърлицата, която блестеше върху нежната, бледа кожа на Сара. Тези изумруди наподобяват цвета на очите му. Никой друг няма такива очи тя прониза Сара с разярен поглед. Казах ти да не мърдаш. Сара застина. Тък му се бе пресегнала към дългото, украсено с пискюли въженце, който трябваше да удари звънеца на прислугата. Сигурно си доволна от себе си, произнесе Джойс. Любуваш се на чудесната си рокля с неговите пръстени по ръцете си. Въобразяваш си, че притежаваш всичко, за което най-много копнея. Обедена си, че той ти принадлежи. Но бракът ви не означава нищо. Дерек принадлежи на мен. Белязала съм го с дъмгата си. Той не те желае. Прошепна Сара. Очите й бяха приковани върху отмъстителното лице на Джойс. Ти, малка селска глупачка. Наистина ли мислиш, че притежаваш нещо повече от него, за което лъмтят стотици жени? Познавам всяка негова частица толкова добре, както и ти. Къдравите косамчета по гърдите, уханието на кожата му. Усещах белезите му под пръстите си, движението на мускулите по гърба му, зная какво е да проникне в теб, как се вмества, бавно и дълбоко. Точно преди прекрасния завършек, очите на Джойс бяха полузатворени. Богато надарен от природата любовник е това копеле, съпругът ти, никой мъж на земята не познава толкова добре женското тяло. Голям, чувствен звяр, без задръжки и скруполи. Той е съвършеният ми партньор полегло и прекрасно го знае. Сара мълния носно стрел на ръка към връвчицата на звънеца и обезумяло я задърпа, очаквайки да чуе изстрел всеки миг. Ала такъв не последва. Трепереща и пребледняла, Сара впи поглед в Джойс. Слугите ще довтасат всеки миг. Предполагам, че ще си тръгнеш, Лейди Ашби. Джойс я изгледа презрително. Какво смешно създание си ти? Тя хладнокръвно се пресегна и бутна газената лампа от туалетната масичка. Сара нададе вик на ужас, щом глобусът се щупи и локвата течност пламна. Тутък си плъзнаха огнени кълба. Пламъците жадно заблизаха килима, мебелите, завесите. О, Боже! Лицето на Джойс бе обагрено в златисто-червено от зловещата, от мастително надигаща се светлина. Можеш да умреш от задушливия дим и огън, произнесе тя с вулгарен тон, или от куршум, или да се подчиниш на заповедта ми. Дерек и Алекс се намираха на няколко преки от Сент Джеймс, когато разбраха, че се е случило нещо ужасно. Камбаните биеха настойчиво. Коли, коне и пешеходци задръстваха улиците. Към небето се извиваха тъмни огнени кълба. Пожар, кратко произнесе Алекс, загледан през прозорчето на каретата. Къде е? Хладна тръпка прониза Дерек и той усети стомаха си свитна топка. Екипажът се придвижваше мъчително бавно, докато кочияшът правеше отчаяни опити да си проправи път през блъсканицата. Шестото му чувство, винаги безпогрешно, го предупреждаваше за катастрофа. Клубът чу се да произнася той гласно. Не съм сигурен. Гласът на Алекс бе тих, без да издава тревогата, която изпитваше. Но ръката му стискаше завесата на прозорчето с такова напрежение, че шевовете на тъканта се пропукаха. С приглушени ругатни Дерек блъсна вратичката на каретата и изкочи навън. Превозните средства се движеха така бавно, че по-разумно бе да се върви пеш. Той си проправеше с рамене път през тълпата, която се бе насъбрала да наблюдава пожара. Крейван дочу за себе си гласа на Алекс, който го следваше от разстояние. Той не се спря. Настойчивият камбанен звън изпълваше слуха му, отекваше в оглушителен грохот. Не можеше да е неговият клуб. Не и след като бе вложил години от живота си в него, работейки, грабейки, страдайки заради него. Бе го построил с пот и кръв, с цялата си душа. Господи, да наблюдаваш как това се стопява. Изчезва в дим и пепел. Дерек завиза тъгъла и издаде несвързан звук. Хазартният дворец се рушеше. Огнените пламъци се бяха разпрострели навсякъде, небето, въздухът. Даже земята като че се тресяха. Дерек се олюля при вида на тази сцена, наблюдавайки как мечтите му се изпепеляват в адския огън. Онемял, поемайки си тежко въздух и преглъщайки сълзите, той се опитваше да разбере какво се е случило. Постепенно разпозна близки лица в ужасената тълпа. Мусил Абърш седеше на тротуара, прегърнал в скута си медна тенджера, която в паниката навярно бе изнесъл от кухнята. Джил стоеше при проститутките, някои крещяха, други плачеха. Уърти бе наблизо, пламъците се отразяваха в очилата му. Пот се стичаше по челото му. Той се извърна и съзря Дерек. Лицето му конвулсивно потрепваше. Олюля се, гласът му бе неузнаваем, когато промълви. Мистър Крейван. Избухната и бързо. Нищо не можеше да се направи. Всичко отиде по дяволите. Как стана това? Дрезгаво рече Дерек. Уърти свали очилата си и ги избърса с носната си кърпа. Нужно му бе дълго време преди да отговори. Започна от най-горния етаж. От частните апартаменти. Двама полицаи се втурнаха покрай него. Долетяха от къслечни думи. Събаря се съседната сграда. Открива се място за огъня. Сара. Дочу Дерек гласа си сякаш издалеч. Уърти сведе глава и потрепери. Дерек се приближи и го сграбчи за наградника. Къде е тя? Къде е съпругата ми? Попитах служителите. Уърти дишаше конвулсивно. Мъчително му бе да говори. Някой твърдят, че била в клуба. Къде е сега? Сър. Уърти поклати глава. Дерек го пусна и отстъпи няколко крачки назад с замаян поглед. Трябва да я намеря. Всичко стана толкова внезапно, проплака Уърти, опитвайки се да овладее сълзите си. Тя беше в апартамента, когато пожарът се развихри. Не е могла да се измъкне навън. В главата на Дерек цареше пълен хаос. Той замаян се полюшна в полукръг. Усети странен будеш по тялото си, кожата му настръхна. Не аз, не. Тя е някъде тук. Трябва да я намеря. Мистър Крейван, Уърти го последва, щом Дерек проправи пътя си през улицата. Не трябва да ходите там. Мистър Крейван, почакайте. Дерек го отблъсна нетърпеливо пое напред с едри крачки. Обзет от внезапна паника, фактотумът се хвърли подир него, за да го спре. «Помогнете ми да го спрем!» – крещеше той. Крейвън ще влезе право в огъня. Дерек изръмжа и го избута на страна, ала други ръце връхлетяха върху него и го повалиха на земята. Той изруга и опита наново да се изправи, но се намери за от тълпа мъже, твърдо решение да го обоздаят. Разярен, той започна да се бие като див звяр в усилието да се освободи, като издаваше ужасен рев. Дочу отдалеч гласа на Алекс. Дерек, за Бога! Сара, Сара! В този миг някой му нанесе силен удар по главата. Дерек изким тя от болка като животно. Моята жена, простена той. Музъкът му сякаш изгаряше, мислите му се разпиляха като къщичка от карти. Дерек изхлипа и потъна в мрачна бездна. Джойс бе повела Сара към подземната винарна, опряла пистолета до главата й. Напуснаха клуба през една от тайните врати. Тя даваше възможност на клиентите лесно да избегнат полицейските хайки в клуба. Като излезе от избата и вдъхна свежия въздух вън, Сара изненада назърна една карета, която ги очакваше. «Влизай!» просъска Джойс и я смушка с дулото на пистолета. «И не се опитвай да говориш на кочияша!» Добре му е платено да си затваря устата и да върши онова, което аз му заповядам. Вътре те седнаха една срещу друга. Джойс държеше пистолета, насочен към Сара, и вкусваше от удоволствието да властва върху живота и смърта на своята пленничка. Екипажът потегли. Сара притисна треперещите си ръце в скута си. «Къде отиваме?» – попита тя. «В имението Ажби в провинцията. Старинен средновековен замък». Тъй като планът ти се развиваше точно според намеренията й, Джой се държеше фамилиарно, без станала даже разговорлива. Много от него се е разрушило с годините, освен централната част и кулата. Никой не го посещава. Далеч ли се намира? Имаме път около час и половина, може би дори два. Джойс се изсмя подигравателно. Искаш ли да знаеш защо те водя там? Няма да ти кажа. Пазя го за изненада. Сара се питаше дали огънят е обхванал целия клуб или по някакво чудо служителите са успели да го спрат. Дерек скоро щеше да се върне от пътуването си с Алекс. Изпита остра болка при мисълта за онова, което можеше да го посрещне. Щеше да разбере веднага, че я няма. Би могъл да се нарани в опитите си да я открие сред развалините. Връхлетя я е внезапен ужас, като се попита дали няма да го сполети беда, ако си помисли, че е мъртва. Тя възбудено докосна тежката огърлица на шията си, опипвайки гладките изумрудени камъни. «Дай ми я!» Джойс рязко протегна ръка, втренчила неприязнен поглед в Сара. «Огърлицата!» «Да, свали я!» Джойс наблюдаваше как Сара разкопчава блестящата скъпоценност от шията си. «Селенка с кралска огърлица!» изкиска се тя. «Не притежаваш нужната грация, за да я носиш!» «Дай ми я!» Тя сключи си пръсти около огърлицата и я свали от шията на Сара. Настани се на седалката до нея и се заигра любовно с марагдите и диамантите. Той ми правеше подаръци – гривна, огърлица, гребенчета обсипани с капоценни камъни за косите ми. Но нищо по-прекрасно от това – тя подигравателно се усмихна на Сара деня, когато ми подари гребените, ми каза, че си представя как прави любов с мен с скъпоценните камъни, в в косите ми, без нищо друго по тялото ми. Той предпочита русите коси пред тъмните, това известно ли ти е? Сара пребледня, ала не позволяваше на другата жена да забележи, че думите силно я е бяха ожилили. Джойс поднови гаврата си и се впусна в друга тирада, като възхваляваше любовните способности на Дерек, докато гневът и ревността не предизвикаха силен спазъм в стомаха на Сара. Нежен женски глас долетя до слуха на Дерек, изваждайки го от мрачния му унес. Нещо не беше наред. Мраз цареше около него, изковаваше тялото му, зловеща сянка проникваше през всяка негова пора. Той замаяно се размърда. Сара, Алекс и аз сме тук при теб, скъпи, прозвуча някак ниско и странно гласът на Лили. Дерек се пробуди и простена от топтящата болка в главата. Господи! Той примига и тромаво приседна, оглеждайки се наоколо. Намираше се в каретата на Рейфорд, спряла пред Суон Скорт. До него седеше Алекс, поставил ръка върху раменете му. Гърдите го боляха. Чувстваше се като пребит. Какво се е случило? Изломоти той и потърка очи. Лили стоеше до вратата на каретата, мокрото и от сълзи лице бе осветено от уличните лампи очите й бяха подути. Влез в къщи Дерек. Внимателно, нека Алекс ти помогне. Дерек се подчини без да мисли, но зете му се огъваха и той залитна, измъквайки се от каретата. Къде е тя? Той бе в бесен от начина, по който се споглеждаха. Проклети да сте и двамата, отговорете ми. Очите на Алекс изразяваха състрадание. Той тихо отвърна. Никъде не я намериха, Дерек. Застигната е била от пожара. Не е възможно да е оцеляла. Дерек издаде животински рев и се олюля назад. Кошмарът отново го връхлетя. Той целият се затресе. Дерек. Тихо го повика Лили, очите й го обливаха с топлина. Ти не си сам. Ще ти помагаме да преодолееш всичко. Ела вътре. Влез да пинем нещо. Той я гледаше безизразно. Дерек. Продължи да го увещава тя, ала той бързо закрачи, докато мракът не го погълна изцяло. Слисана, Лили го извика, и се обърна към Алекс. Трябва да го настигнеш, настойчиво произнесе тя. Алекс, върни го обратно. Той е обгърна с ръце. И тогава какво? Той е зашеметен от удара по главата. Не мога да го насиля да остане тук. Повдигна брадичката й и се втренчи в очите й. Ще се върне, нежно е увери той. Няма къде другаде да отиде. Изтощена от безумните си мисли, Сара бе изненадана, когато каретата намали хода си и се закова на място. На моменти и се струваше, че колелата никога няма да спрат да се въртят и с всяка изминала минута да я отнасят все по-далеч от Лондон. През останалата част от пътуването Джойс бе потънала в мълчание, след като непохватно се бе мъчила да окачи изумрудите на шията си, без да свали от прицел пистолета си. Сара внимателно я бе наблюдавала. Джойс аж би бе обезумяла или поне бе умствено неуравновесена. Приличаше на жестоко, себично дете в тялото на възрастен. Тя не ценеше живота, освен собствения си, не изпитваше огризения на съвестта за действията си. В ума и не се вместваха последствията от онова, което вършеше. Защо не бе възпряна? Защо и бе позволено необезпокоявана да й причини подобно зло? Със сигурност лорд Ашби би трябвало да е известен за начина и на живот. Сара се питаше, що за човек бе той и защо не бе поел здраво Джойс в ръце. Кочияшът отвори вратичката на каретата и надникна вътре имаше слабо плахообразно лице с бакенбарди. Безцветните му очи нервно се стрелкаха от пистолета към лицето на Джойс. «Милейди!» – попита той. «Излизаме!» – отвърна Джойс. «Стой тук, докато се върна!» Сара проговори бързо, вперила поглед в кочияша. «Не можеш да допуснеш това! Не ставай глупак!» «Законът ще ти потърси сметка за всичко, което се случи с мен, а ако не той съпругът ми!» Мъжът се сепна, Мала се отдръпна, без да я поглежда. «Хайде, излизай!» Джойс я е смушка с дулото на пистолета. Сара скочи на земята. Нозете й се бяха схванали от дългото пътуване. Тя прониза с поглед кочияша, който се бе качил отпред на капрата. Тъй като той явно не притежаваше съвест, на която да се позове, тя извика заплашително. «Съпругът ми е Дерек Крейван и щом открие какво се е случило с мен, няма да те остави, без да си платиш за всичко». Дерек няма да направи нищо за теб. Саркастично произнесе Джойс и побутна Сара с пистолета. Хайде, тръгвай! Пътят бе осветен от фенера на каретата, който Джойс носеше. Те стигнаха до старинния замък, разбита купчина камъни. Прозорците и вратите бяха изпочупени и придаваха на крепостта вид на беззъба животинска паст. Сара бавно влезе в централното флае. Мишки и всякаква друга сган щъкаха във всички посоки паникьосани от чуждото присъствие, раздразнена от нерешителната стъпка на Сара, Джойс размаха пистолета заплашително и я блъсна към разнебитеното стълбище, водещо нагоре към кулата. «Качвай се!» – заповяда и рязко. Сара бавно пристъпи. Остата й бе пресъхнала от ужас. Обляя ледена пот. Страхът проникваше през всичките й пори. «Защо?» – глухо запита тя. На горния етаж има стая с решетка на вратата. Възнамерявам да те държа там. Ти ще си моето домашно животинче. От време на време ще идвам да те виждам и да ти разказвам всичко за любимия ти съпруг. Колко ли дълго ще те оплаква, колко ли време му е нужно преди да се върне в леглото ми. Джой замълча, след което добави са заклятнически. Може и да ти кажа защо ме харесва, а ти на мен. Какво толкова намира мъжът ти в теб, че не може да ти устои? Отвръщаваш ме, в гневен изблик извика Сара. Казваш го сега, но след няколко дни, когато се върна за вода и храна, ще правиш всичко, което поискам от теб. Нервите на Сара се съпротивляваха, изискваха решително действие. Трябваше да направи нещо сега, преди да стигнат до стаята. Изкачи се още няколко стъпки нагоре и тогава се престори, че се препъва в стълбата. Извърна се бързо и сграбчи Джой за ръката. Тя просъска яростно, опитвайки се да задържи пистолета изпусна фенера и се пресегна към лицето на Сара, издрасквайки го с хищните си ногти. Сара изпищя и се опита да избие пистолета от ръката й. Двете се вкопчиха една в друга и се претърколиха надолу по стъпалата. Болезнен удар по главата зашемети Сара, но тя не пускаше ръката на Джойс. Изведнъж се разнесе оглушителен гръм. Първата мисъл на Сара бе, че е застреляна усетила бесилен удар срещу гърдите си, който постепенно определи като отскачането назад на пистолета. Бавно се помръдна и седна, като придържаше с ръка топтящата си от болка глава. Джойс лежеше на няколко крачки настрани и стенеше. Около рамото и се бе образувало петно от тъмно-червена кръв. «Помогни ми!» – изхриптя тя. «Да ти помогна!» – удивено повтори Сара и се улюля на крака. По някакъв начин тя се умя да събере разпилените си мисли – Фенерът се претърколи по стъпалата, а остана непокътнат, тъничкият пламък все още пръщеше и осветяваше сцената. Сара го взе и се приближи до Джойс, която държеше кървящото си рамо. «Би трябвало да те оставя тук», помисли си тя. Не съзнаваше, че бе произнесла думите на глас, докато не дочух ленчещия глас на Джойс. «Не можеш да ме оставиш да умра. Няма да умреш». Отвратена и ужасена – Сара отпра парче плат от долната си фуста и го притисна плътно до раната, за да спре кръвоизлива. Джойс изврещя като разярена котка, при й очи горяха с демоничен пламък. По-тихо, кучко, просъска тя и нито звук повече. Изведнъж цялото й тяло се изпълни с бушуваща енергия. Чувстваше се достатъчно силна да преодолява каменната стена с слабите си ръце излезе при разрушения вход на замъка и зърна кочияша, който все още чакаше, извил любопитно врат. «Ей ти!» – викна Сара. «Ела тук веднага, инак няма да получиш и шилинг от обещаното!» Извърна се към Джойс, сините й очи гневно блестяха. «А ти...» Върни ми огърлицата, както бе предсказал Алекс, Дерек скоро се завърна в Суонскорт, раздърпан и мръсен, вонящ на увъглено дърво. Лицето му бе нямо и безизразно, с разранени стари белези. Лили бе очаквала завръщането му, изпивайки безмерно количество чай. Хенри, братовчети, бе излязал да поскита с приятелите си в Лондон, на лов за приключения, както правеха младите хора. Алекс остана в къщи, нервно обикаляйки от стая в стая. Когато икономът въведе Дерек, Лили се втурна и го хвана за ръцете. Дерек, къде беше? Добре ли си? Искаш ли нещо да хапнеш? Или поне едно питие? Бренди. Отсече Дерек и седна на дивана. Лили изпрати прислужниците за гореща вода, кърпи и бренди. След малко заповедта й беше изпълнена. Дерек бе обезпокояващо пасивен, докато Лили почистваше зацапаните му рани с навлъжнена кърпа. Държеше чашата бренди в ръка, втренчил безизразен поглед в стената. «Уморен ли си?» – попита го тя. «Искаш ли да си полегнеш?» Дерек потърка брадичката си, зелените му очи бяха празни. Изглежда, че изобщо не я чуваше. Лили внимателно погали кичур от косата му. Ще бъда наблизо. Повикай ме, ако желаеш нещо. Надявам се, че ще се оправи, прошепна тя на Алекс. Никога не съм го виждала такъв. Той загуби всичко клуба и Сара. Алекс прочете загриженост в очите й, притегли я плътно до себе си и я замилва. Откакто се бяха оженили, те споделяха приятелство, страст и радост. Случилото се сега брутално им напомняше никога да не гледат на щастието си, като веднъж завинаги дадено. Алекс внимателно подхвана жена си. «Ще го преживее!» Отвърна той на безмълвния и въпрос. Както е преживял всичко останало в живота си. Ала никога вече няма да е същият. Лили се сгуши в ръцете му и се вгледа нещастно в цепененото тяло на Дерек. Някой поривисто хлопаше с никаловото чукче на външната врата. Острият, стържещ звук, отекна в коридора. Лили и Алекс се спогледаха въпросително и изчакаха иконома да посрещне неканения гостенин. Дочуха дрезга в глас, който спореше на кокни с култивирания. Любезен тон на Бъртан. Ако Крейван е тук, трябва, по дяволите, да го видя, каквото и да стане. Гласът на мъжа бе непознат на Алекс, но не и на Лили. Иво Дженър възкликна тя. Защо за Бога е дошъл тук? Освен ако, тъмните й очи се разшириха. Алекс, това е човекът, който предизвика пожар в клуба на Крейван миналата година. Той е само един шути и мошеник. Ала навярно е извършил друга шторотия тази вечер, която надминава всичко. Тя млъкна, понеже усети внезапен полъх край себе си. Дерек беше станал и крачеше към вратата, промъквайки се покрай тях като зловеща пантера. Алекс го последва мълниеносно, а Дерек бе сключил пръсти около гърлото на Дженър и го повали на мраморния пот. Бълвайки проклятия, Дженър използва тежките си умруци и налагаше Дерек от двете му страни. Бе нужна общата сила на Алекс, Иконома и Лили да отдръпнат Дерек на страна. Коридорът ехтеше от крясъци. Само Дерек, безпокоен, заед с хладнокръвното убийство на съперника си. «Спрете!» – пронизително изпищя Лили. С мощната си ръка Алекс обхвана шията на Дерек. По дяволите, Крейван, не съм го сторил аз шумно, запротестира Дженър. Затова дойдох тук, за да ви кажа, че това не е мое дело. Притиснат от тежката хватка на Алекс, Дерек накрая бе принуден да спре. Ще те убия, просъска Дерек и загледа кръвнишки Дженър. Ти, твърдо главо, умопобъркано копеле, извика Дженър и стана, улюлявайки се. Придърпа крайщата на пълтото си, за да ги приглади. Не обижда и Дерек с неприлични имена. Разгорещено се намеси Лили. Всички знаем, че ти си отговорен за пожара. Не съм го сторил аз. Разгорещено направи опит да се защити Дженер. Ти бе причината за пожара в клуба миналата година. Обвини го Лили. Да, признавам го, но нямам нищо общо с този случай. Дойдох тук, за да направя услуга на Крейван. Проклет да е. Каква услуга? Дерек дрезгаво извиси глас. Алекс трябваше наново да го обоздае. Като овладя разюзданите си нерви, Дерек приглади рошавата си коса и се изкашля. Моят нотариус дойде с нощи в клуба ми и ми каза «Излязох от хазартния дворец малко след като пожарът избухна и зърнах две жени да бягат навън. Странно», – рече той, тъй като не бяха от проститутките на клуба, а дами облечени в фини рокли. Едната беше блондинка, а другата – тъмнокоса, с нанис от смарагди на шията. Те наеха един екипаж от клуба и тогава в него избухна пожар, като огъня в пъкала. Дженър свира мене и добави овчедушно. Та си рекох, че може би черната е мисис Крейван. А аз може би ще намеря гигантско бобено стъбло в градината си утре сутринта. Отвърна саркастично Лили. Ти си звяр, Дженър, и идваш тук да тормозиш Дерек с опашатите си лъжи. Казвам ви истината негодуващо произнесе Дженър. Дявол да го вземе, искам да я открия. Из целия Лондон се говори, че аз съм подпалил пожара, дето е убил проклетата Матилда. Тъва говори лошо за репутацията ми и за мен самия, пък и харесвах малката кортизанка. Той хвърли негодуващ поглед към Дерек. Тя заслужава нещо по-добро от тъва, ако равосърдечно го ведо. Мамка му, каза ни вече каквото имаше да ни съобщиш. Промърмори Алекс. Сега си върви уморих се да го държа. Той не пускаше Дерек от здравата си хватка, докато Дженър не си тръгна в безопасност, като затръшна външната врата след себе си. Лили мълчаливо въздъхна. Този проклет идиот Дженър. Всяка негова дума е чиста безмислица. Дерек втренчи поглед към затворената врата. Едрото му костеливо тяло бе неподвижно. Рейфордови го изчакваха да изрази гласно мислите си. Напрегнатият му глас едва долови му се дочу. Сара има на огърлица. Възнамеряваше да си я сложи тази вечер. Алекс внимателно наблюдаваше Дерек. Крейван. Имало ли е някаква причина Сара да напусне клуба през нощта? С руса жена? Скептично се обади Лили. Не си спомням някой от приятелките на Сара да е руса, освен сестра ми Пенелопе, а тя определено не би могла. Тя му лъкна при тихото възклицание на Дерек. Какво има? Джойс. Промърмори той. Трябва да е била Джойс. Лейди Ашби? Лили прехапа устни и тихо попита. Дерек, сигурен ли си, че не се опитваш да се самоубедиш в нещо, в което отчаяно искаш да повярваш? Дерек мълчеше, вглъбен в мислите си. Алекс смръщено прехвърляше различни предположения в главата си. Може да се наложи да направиш посещение на дома Ашби. Допусна той. Във всеки случай това не би ни навредило. Но Крейвън, не възлагай никакви надежди на възможността да открием нещо. Изненадан, той се обърна, тъй като Дерек вече стремглаво се бе опътил към вратата. Алекс въпросително повдигна рижавите си вежди и погледна Лили. Аз ще остана тук. Промълви тя и го побутна да върви след Дерек. Бъди с него и го пази. След като помогнаха на Джойс да се качи в колата, Сара и Кочияшът поеха обратно по дългия път към Лондон. Джойс болезнено се сгърчи и се сви на кълбо, пъшкайки и стенейки, когато колелата на каретата попаднаха в рофи или издатина. Безкрайните й оплаквания преляха чашата на търпението на Сара. О, за Бога, най-сетне престани! Възкликна тя раздразнена. Аз ще умра, простена Джойс. За съжаление, до там няма да се стигне. Куршумът е преминал гладко през рамото ти, кървенето е спряло и каквито и болки да изпитваш, те не са достатъчно отмъщение за всичко, което си направила. Сара продължи с нарастващо раздразнение. Първият път, когато срещнах Дерек, бе в нощта, когато ти организира нападение над него. От тогава не преставаш да ни преследваш и турмозиш. Изглежда много се радваш на страданията ми. Изхленчи Джойс. Трудно ми е да изпитвам съчувствие към жената, която току-що се опита да ме убие. И като си помисля за жестокия, отмъстителен начин, по който съсипа клуба на Дерек той винаги ще ме мрази за клуба, прошепна със задоволство Джойс. И поне тази частица от него завинаги ще ми принадлежи. Не, категорично отсече Сара. Аз ще изпълня живота му с толкова щастие, че той няма да бъде в състояние да мрази когото и да било. Не би ти отделил и мисъл дори. Ще представляваш едно нищо за него. Лъжеш се. И съска Джойс. Те потънаха в мълчание през останалата част от пътуването. Накрая каретата спря пред дома на Ашби, прекрасна къща с гипсова фасада, отсветена в великолепните нюанси на кихлибареното. Сара нареди на кочияша да й помогне да пренесат Джойс в сградата. Изкачиха се по малко стълбище. Стенейки от болка, Джойс тежко се облегна върху Сара, впивайки стръвно ногти в рамото и ръката й. Сара мрачно преодоля импулса си да я захвърли надолу по стъпалата. Когато стигнаха до предната врата, ги посрещна изуменият иконом. Сара му заговори кратко и заповеднически. Платете на кочияша каквото му е обещано и ни въведете при лорд Ашби. Бързо! Слисаният иконом в тренчи поглед в изцапаната с кръв рокля на Джойс. Вървете! подкани го Сара и той изпълни нарежданията й. След като му бе платено, кочияшът се втурна към каретата и бясно подкара конете. Какво възнамеряваш да кажеш на лорд Ашби? Изломоти Джойс. Сара я е прозина с хладните си сини очи. Истината ми лейди. Джойс издаде слаб вик. Той няма да ме накаже. Винаги ме е оставил да правя каквото си искам. Не и този път. Уверявам те, че ще отговаряш за това, което стори този път. Само се опитай. я Джойс. Икономът ги въведе в близката дневна, великолепно декорирана в червено и черно. Тъй като Сара вече не оказваше подкрепа на Джойс, тя се притисна към ръката на иконома, замаяна и пребледняла. «Извика и лекар!» – заповяда Джойс, си станял гласец, като придържаше рамото си с ръка и приседна в креслото. Нуждая се от незабавна помощ. Икономът излезе. Отъгъла на стаята се разнесе тежко боботещ глас. «Очаквах ви, лейди Ашби!» Изглежда, че тая нощ сте извършили някоя пакост. Джойс хвърли поглед към съпруга си и не отговори. Сара предпазливо се приближи до него. Той се бе настанил в едно кресло до камината с удобно протегнати нозе. Набит як мъж с тлъста шия, увиснала челюст и влажни изпъкнали очи, той наподобяваше над мен на жаба. Сара се почувства като нещастна мушица, попаднала в територията му. Въпреки финото му облекло и аристократичната титла, той излъчваше нещо алчно и нечистоплътно обяснете ми какво става. Произнесе той, втренчил поглед в Сара и нетърпеливо размаха широката си ръка. Сара пресрещна очите му и се постара тона ти да звучи по-твърдо и категорично. Не бих окачествила действията на Лейди Ашби като пакост, милорд. Тази нощ съпругата ви подпали пожар в клуба на моя съпруг. Заплаши живота ми, отвлече ме и се опита да ме заключи във вашия запостял замък, за да ме държи там като домашно зверче склонна съм да я обвиня в опит за убийство. Джойс нетърпеливо се намеси. Тя лъже, милорд. Тази... Тази селендурка ме нападна без никаква причина. Спокойно. Прогърмя гласът на Ашби. Погледът му се обърна към Сара. Не възнамерявате да се обърнете към властите, нали, мисис Крейван? В противен случая не бихте довели леди Ашби при мен. По-добре би било да не излагаме пред властите детайлите на тази презряна ситуация още повече, че и съпругът ви има провинения пред жена ми. Не приемам. О, тогава какво правите тук сега? Не се ли опитвате да го защитите от последствията на бившите му прегрешения? Едва ли бихте оспорили, мисис Крейвън, че съпругът ви никога не би приел Лейди Ашби в леглото си от уважение към мен. Макар че, съм съгласен, че Лейди Ашби е изключително голямо изкушение. Сара се вгледа в разярената, изцапана с кръв жена с отвращение. Каквито и да са били вкусовете на съпруга ми в миналото, сега той не проявява интерес към никого, освен към мен. Тънка усмивка прекуси лицето на лорд Ашби. Тежката му челюст се изкриви. Не се съмнявам ни най-малко, мисис Крейван. И ще се считам за ваш длъжник. Единствено ваш, а не на съпруга ви, ако ми разрешите да се отнеса към жена ми, както намеря за добре. Двете жени заговориха едновременно. Милорд, изхриптя Джойс. Какво възнамерявате да сторите с нея? Попита го Сара. Ще я отведа в едно самотено местенце в Шотландия. Отвърна лорд Ашби. Далеч от обществото. По-скоро бих бил склонен да я изолирам в относителен комфорт, отколкото да я настаня в приют за душевно болни, където биха я подложили на мъчително лечение. Пък и какъв позор ще бъде това за семейството. Не, издаде Джойс не човешки вой. Никъде няма да ме пращате. Не искам да бъда затворена в клетка като животно. Сара насочи вниманието си към лорд Ашби. Чудя се само защо не сте го направили по-рано, милорд. Съпругата ми винаги е била източник на забавление за мен, мисис Крейван. До сега не е причинила зло никому. Лицето на мъжа ми намеси се са разгорещено Сара, като си мислеше за разреза. Заслужено наказание, заяви лорд Ашби. В миналото Крейван сложи рога на доста властни и високо издигнати мъже. За него в късмет никой от тях не се реши на саморазправа. Той имаше право колкото и да не и се щеше да го признае. Вашият източник на забавление едва не ми коства живота, измърмори Сара под нос. Ашби нетърпеливо смръщи вежди. Мисис Крейвън, не виждам причина да повтаряме нещата отново. Давам ви честната си дума, че проблемът ще бъде разрешен по начина по който ви го описах. Кръкът на Лейди Ашби няма да стъпи повече в Англия. Това би трябвало да е достатъчно, за да ви задоволи. Да, ми лорд. Разбира се, че разчитам на думата ви. Сара почтително сведе очи. А сега ме извинете, трябва да намеря съпруга си. Крейвън беше тук заедно с лорд Рейфорд и съобщи лорд Ашби. Сара бе зашеметена от новината. Тук. Но как? Те подозираха, че Джойс има нещо общо с изчезването ви. Отвърнах им, че нямам представа къде може да е. Отидоха си десетина минути, преди вие да се появите. И къде отидоха? Не ги попитах. Не ме засягаше. Сара се успокои, че Дерек не бе наранен. Ала трябваше да е силно разстроен, даже обезумял от ужас, без да знае къде се намира тя. Тя прехапа устни от тревога. Е, поне подозират, че съществува възможност да съм добре. Не бяха много обнадеждени, сухо произнесе Ашби. Трябва да ви кажа, че съпругът ви изглеждаше доста безразличен по отношение на цялата ситуация сърцето на Сара тревожно заби. Знаеше добре, че не можеше да е безучастен, навярно бе надмогнат от чувства, които не можеше да овладее. Той спотайваше всичко дълбоко в себе си, отричайки тъгата и страховете си пред всеки го, даже пред самия себе си. Навярно трябваше да започне издирванията си първо от клуба. Сигурно призори, двамата мъже щяха да поискат да изследват клуба на дневна светлина и да се поразровят и с руините. Милорд, извика тя възбудено. Ще помоля някой от каретите ви да ме отведе до Сейнт Джеймс Стрит. Аж би кимна. Незабавно. Сара напусна стаята, докато бесните крясъци на Джой се разнасяха след нея. Няма да остана под ключ за винаги. Ще се върна отново. Никога не ще бъдеш в безопасност. Сара изгуби дъх пред гледката на клуба. По-точно пред мястото, където той се намираше. Кръците и просеците се ровеха в останките, за да открият някоя неповредена вещ. Сара бавно слезе от каретата на Ашби с широко отворени очи и втренчен поглед. О, Господи! Прошепна тя и очите й се напълниха със сълзи. Всички мечти на Дерек, монументът на неговите амбиции, се бяха срутили на земята. Нищо не бе останало, освен мраморните колони и стълбищата, стърчащи подобно скелет на гордо някога животно. Отломки от каменната фасада стърчаха като изполински скали. Трудно бе да оцени степента на загубата. Години наред клубът бе центърът на живота на Дерек. Сара не можеше да си представи как той ще понесе загубата. Бледо-розовата дневна светлина на утрото проникна полека навсякъде. Сара проправи пътя си сред оваглените руини с змиевидна стъпка, мислите й летяха в безпорядък. Дневникът е изгорял, съобрази тя тъжно. Почти го бе завършила. Дали Уърти бе добре, имаше ли пострадали от пожара? По земята се търкаляха на жежени въглени, тук там припламваха малки огнени язичета. Все още се издигаха кълбадим. Сара съзря купчина на и разтопени кристални парчета. Всичко, което бе останало от огромния полилей в залата. След като се добра до онова, което бе останало от огромното централно стълбище, сега изложено под открито небе, Сара се спря и изтри лицето си с ръкава. Издаде болезнен стон. О, Дерек! Как да ти разкажа за всичко, което? Лек полах от вятър, разнесе пепел наоколо и тя се закашля. Внезапно я е обзе странно чувство, усети леко стягане, като че ли я докосваха невидими ръце. Тя потърка длани и плъзна поглед наоколо със странната мисъл, че Дерек е някъде наблизо. И наистина го зърна. Той вървеше към нея с пребледняло лице, по-бяло и от разрушените колони по земята край него устните му мълвяха името и беззвучно. Лекият повей на вятъра го обгръщаше и разнасяше струйките дим, стелещи се наоколо. Сара бе потресена от измъчения му вид, страданието така бе изменило любимите черти, че той изглеждаше неузнаваем. Смадящите му очи бяха болезнено зачервени, сякаш бе връхлетян от нездържана ярост. Ала тя се взря в дълбочината на светло-зеленото и със свито сърце проумя, че това не беше гняв а дълбоко душевно тързание. Той не помръдваше от място, не мигаше дори, сякаш се страхуваше, че тя е видение, което може да изчезне. Дерек? Несигурно промълви Сара. Гърлото му бясно гъргореше, не можеше да издаде ни звук. «Не ме напускай!» прошепна накрая той. Сара се втурна към него, като се препъваше в полите си от припряност. «Аз съм добре, скъпи! О, моля те! Не ме гледай така!» Щом стигна до него, тя го обгърна с ръце и го притисна с всички сили. Всичко е наред. Бурна тръпка премина през тялото му. Изведнъж той я прегърна така силно, че тя простена под натиска на силните му ръце. Дланите му нетърпеливо обходиха с нагата й, дъхът му я изгаряше. Каза ми, че никогаш няма да ме напуснеш. Държеше я здраво, сякаш се страхуваше, че всеки момент може да се откъсне от него. Тук съм, успокояваше го тя. Тук съм, повярвай. О, Господи! Сара! Не можех да те намеря. Тя погали хладните му, влажни страни. Той губеше равновесие и залиташе с цялата си тежест към нея. Пил ли си? Промърмори Сара и се отдръпна назад, за да го огледа. Той поклати глава и втренчено я изгледа, сякаш бе привидение. Да потърсим място, където да седнем. Ръцете му я пристягаха все по-силно, докато пристъпваха към мраморното стълбище. Хайде, Дерек, Потикваше го тя. Той вървеше като сумнамбул. Настаниха се на едно стъпало и той се сгуши плътно до нея. Обичам те, промълви той, избърсвайки нетърпеливо сълзите, които се стичаха по лицето му. Не можех да ти го кажа преди. Не можех. Той стисна треперещата си челюст, като се опитваше да овладее горещия порой сълзи. Ала се развълнува още по-силно. Отказа се от всяко съпротивление и зарови лице в косите й. «Подяволите!» – изплака той. Сара никога не го бе виждала така съкрушен, никога не си бе представила, че това е възможно. Милваше косите му и му шепнеше успокоителни думи. «Обичам те!» – сдрезга в глас повтори той, като се сгуши още по-плътно до нея. «Бих дал живота си, за да прекарам ден в повече заедно с теб и да ти го казвам непрестанно». Като се взираше в руините наоколо, Алекс съзря вълнуващата гледка с огромно облегчение. «Благодаря ти, Боже!» – промърмори той и се запъти към каретата си. Нямаше търпение да съобщи на нали Лили добрата новина. В този миг проумя, че никога не би допуснал съпругата му да се отдалечи от него. Потърка уморените си очи и каза на кучияша. «Да, Дерек Крейван намери втория си шанс. Колкото до мен, сега отивам вкъщи при жена си. Давай по-живо!» Точно тъй, Милорд. Бодро се отзова кочияшът. Алекс се усмихна. Да тръгваме. Сара шепнеше успокоителни слова и целуваше мъжа си по разрошената коса и по врата. Той я е държа в прегръдките си още дълго време, докато треперенето на крайниците му най-сетне се поуспокои. Добре ли е, Уърти? Попита Сара. Има ли ранени? Всички са живи и здрави. Дерек, скъпи, ще построим нов клуб. Отново ще издигнем красив дворец. Обещавам ти. Не, отсече той с такава решителност, че тя замълча за няколко минути, като продължаваше да го гали по косите. Той вдигна глава и я погледна с зачервените си очи. Никога вече няма да бъде същото. По-добре е да си спомням клуба такъв какъвто беше, отколкото да строя имитации. Сега. Бих искал нещо по-различно. И какво е то? попита тя и смръщи вежди в нежна загриженост. Още не зная, Дерек кратко се изсмя и отново я притисна до себе си. Не задавай въпроси на мъжа, когато съзрежда гата на живота, отпечатана върху лицето му. Без да го е грижа, че някой ще ги види, той обви с длани лицето й и я целуна. Остата му бе нажежена от отчаяна, изпепеляваща страст. Сара потрепери и тихо му заговори, като се опитваше да го обоздае. Не осъзна точния момент, когато той дойде на себе си, Ала, изведнъж отново кожата му заплъмтя, и устните му нежно и ненаситно зашариха по нейните. След известно време Дерек престана да я целува, като дишаше хрипливо и дълбоко. Прокара пръсти по влажното й лице, покрехката в дълъбна тинка между ухото и брадичката й. Когато ми съобщиха, че си мъртва, той спря, за да обоздае треперенето и мъчително продължи. Си помислих, че съм наказан заради миналото си. Съзнавах, че не си отредена за мен. Ала не можех да се сдържа. Ти си онова, което съм желал най-силно в живота си. И през цялото време се страхувах да не те отнемат от мен. Сара не помръдваше и не издаваше нито звук, така бе поразена от думите му. Те бяха така необичайни за него. Да признае, че се страхувал, никога не си бе представила, че някоя сила на Земята може да изтръгне от него подобно признание. И поради това се опитвах да се защитя. Продължи той с дрезга в глас. Не желаях да ти даря последната останала частица от себе си, която не бих могъл да си възвърна обратно. Тогава ти си отиде, и аз осъзнах, че тя вече ти принадлежи. Всичко започна от самото начало. Ала не ти признах нищо. Мисълта за това, че никога нямаше да го узнаеш, ме правеше луд. Но аз не съм си отишла. Тук съм при теб. И ще бъдем заедно до края на живота си. Той е целу на побузата, на болата му четина отразка нежната и кожа не бих понесъл да те загубя. В гласа му прозвуча тих смях. Ала не ще позволя завинаги да бъда обсебен от мисълта, че те обичам с цялото си същество. всичко, което притежавам. Сърцето и тялото си. И онова, което от сега нататък бих могъл да ти предложа. Сара се засмя. Наистина ли смяташ, че можеш да се отървеш от мен? Опасявам се, че съм неразделна част от живота ви, мистер Крейван. Независимо колко бивши любовници ще изпратиш под Ирмен, той не сподели развеселеността й. Разкажи ми какво се случи. Тя му обясни всичко, което бе преживяла. А Дерек ставаше все по-напрегнат. Лицето му поелени от гняв и той здраво сви ръцете си в юмруци. Штом Сара завърши описанието на перипетиите си с посещението си в дума на Ашби, Дерек я отблъсна от скута си и се изправи с диво проклятие на уста. Какво правиш? Извика раздразнена Сара, ставайки от земята. Ще удуша това шибано копеле и мръсната кучка, жена му. Не, няма да го направиш. Прекъсна го решително Сара. Лорд аж би даде честна дума, че ще изпрати Джойс в изгнание далеч от тук и тя няма да навреди никому повече. Няма да ти позволя да продължиш да вилнееш и да се впускаш в скандали, само за да удовлетвориш чувството си за мъст. И освен това, тя млъкна тъй като забеляза, че думите й не произвеждаха никакъв ефект върху него. С женската си проницателност долови, че съществува само един начин да го разобеди и да го изведе от състоянието му. Освен това, продължи тя с потих глас, понесох доста за един единствен ден, нуждая се от няколко часа спокойствие. Трябва да си почина. Това бе самата истина. Тялото е болеше от изтощение. Можеш ли за сега да забравиш за семейство Ашби и да ме отведеш от дома? Той бе обезоръжен, загрижеността за Сара надделя над гнева му и той обви с ръце. Отиваме си от дома. Повтори той, знаейки, че тя има предвид къща, в която не бяха прекарвали нито една нощ. Ала не всичко е свършило още. Сара се облегна на рамото му и зарови лице на гърдите му. Сигурна съм, че ще намерим някъде подслон. Ако не, ще се радвам да спим заедно на гола земя. Дереки се подчини, подкрепи я внимателно и зашепна. Отиваме си от дома. Ще намерим място, където да си отпочинем. И ти ще стоиш до мен? Завинаги, прошепна той и я целуна отново. Епилог! Настойчивият плач на гладно бебе се носеше и с огромната къща, докато бавачката прегръщаше детето и се опитваше да успокои воплите му. Чул нарастващата врява, дерек хукна през няколко стъпала към детската стая. Бавачката се сепна от внезапното му появяване. Може би от страх, че ще я обвини за плача на бебето. Тъмното му лице бе непроницаемо. Всичко е наред. Успокоя той, като посегна към дъщеря си. Прислужницата предпазливо се отегли на страна и се зае с малка купчинка незгънати бебешки дрешки. Лидия е гладна, сър. Мисис Крейван, вероятно, закъснява от лекцията си. Дерек гушна дъщеря си до рамото и заговори на смесица от бебешки думи и кокни език, който изглежда само тя разбираше. Постепенно детето се успокои, заслушано в гласа на баща си. Мъничка, стръпчинки, ръчичка посегна към брадичката на Дерек, като изследваше дращещата повърхност. Той целу на миниатюрните пръстчета и се усмихна. Ама че шумно момиченце си, измърмори той. Бавачката го гледаше с благоговение и любопитство. Бе нечувано заможен баща да стъпи в детска стая. Още по-малко да се занимава с плачещи деца. Наистина имате подход към нея, мистер Крейван. Внезапно смеещият се глас на Сара долетя от към вратата. Той има подход към всички жени. Тя влезе в стаята и вдигна лице към дерек за целувка, преди да вземе лидия от него. Като освободи бавачката, тя седна в удобен стол и разкопча курсажа на роклята си. Дългата й коса закриваше бебето на гърдите й. Дерек се изтегна наблизо, като ги гледаше съсредоточено. Майчинството бе придало ново излъчване на чертите на Сара, докато постиженията в работата й бяха внесли зрелост и увереност. Миналата година бе завършила нов роман Негодникът, който обещаваше да достигне успеха на Матилда. Историята на амбициозен млад човек, който иска да преуспее с честни средства, но е принуден от безчувственото общество да падне до престъпление, бе засегнала струна в чувствителността на публиката. Сара често бе канена да говори на салонни събрания за политически реформи и по социални въпроси. Как мина лекцията ти? Попита Дерек, прокарвайки нежен пръст по тъмния мъх на главичката на дъщеря си. Говорих за причините за престъпността. А какво става с болницата? Попита Сара. Започна ли строителството най-после? Той сухо се усмихна, но Сара забеляза, че е доволен. Започнаха изкупните работи. Сара с любов бе го зачакала, когато разглеждаха архитектурния проект на болничното здание. От години Дерек бе известен като най-големият негодник в Англия, а сега бе хвален повсеместно за своето преобразяване. Ставаш известен като обществен благодетел, каза му тя доволно, независимо дали ти харесва или не. Не ми харесва, отвори той мрачно. Правя го само защото иначе ще скучая. От всичките изненади около Дерек а те изглежда бяха неизчерпаеми, най-голямата беше неговата погълнатост от дъщеря му. Обичаше дъщеря си с открито обожание. Често я пъхваше в гънката на ръката си пред гостите и я разнасяше пред тях, сякаш бебето беше прекрасно чудо, каквото никой от тях не е виждал до тогава. «Родете си още няколко деца», – посъветва Лили, така че вниманието му да се разпредели между тях. «Иначе ще я съсипе», Сара не разбираше напълно причината на поведението му до един неодавнашен следобед, когато бе застанала с него над люлката да погледат спящата си дъщеря. Дерек бе взел ръката и в своята и я вдигна към устните си. «Ти си моето сърце», – прошепна той. «Ти ми даде повече щастие, отколкото имам право да притежавам». Но тя, той погледна въпросително към Лидия. «Тя е собствената ми път и кръв», Развълнувана от думите му, Сара разбра колко самотен е бил винаги. Без родители, без братя и сестри, без никакви близки. Пръстите й се свиха и тя се притисна към него. Сега имаш семейство, каза тя нежно. Погледите им се срещнаха и произведоха електричество. Напълно объркана, Сара силно се изчерви. Не бяха се любили доста време преди раждането на бебето и за чест на Дерек той бе търпелив твърде необикновено, като се знаеше големия му физически апетит. Въпреки, че докторът бе казал, че е напълно възстановена от последиците на раждането и е готова да поеме отново съпружеските си задължения, Сара бе успявала да държи Дерек на страна с меки откази. Напоследък, обаче, тя получаваше напрегнати погледи, които я предупреждаваха, че няма да спи сама още дълго. Тя се спря пред вратата на спалнята си. Дерек, с умолителна усмивка промълви тя. Може би по-късно. Кога? Не съм сигурна. Отвърна тя, притваряйки вратата. Дерек заинатено се промъкна край нея и я дозатвори. Посегна към нея и се заколеба, като видя, че тя се вцепенява. Лицето му се опъна. Какво има? Попита той. Физически проблем. Дали е нещо, което аз съм направил или... Не, каза бързо тя. Нищо подобно. Какво тогава? Не можеше да намери начин да обясни нежеланието си. Бе претърпяла толкова промени. Сега беше майка. Не беше сигурна, че правенето на любов въобще ще бъде същото и не искаше да се увери в това. Боеше се, че ще го разочарова, както и себе си, и бе по-лесно да отлага събитието, отколкото да се изправи пред него. Тя неуверено свира мене. Боя се, че няма да бъде същото като преди. Дерек остана спокоен, проумявайки чутото ръката му се спря на тила и с жест, който според цара бе предназначен да я отеши. Вместо това той я сграбчи и я привлече към себе си. Остата му плътно се притисна към нейната. Тя се сви от изненада, когато той насила пъхна ръката и между бедрата си. Беше твърд като желязо, подскочи от докосването й. Хайде! Той притисна по-силно ръката й. Усещаш ли това? Ти си моя жена и те желая до болка. Не ме е грижа, дали ще бъде както преди. Ако не легнеш с мен, ще се пръсна. И това явно бе всичко, което той възнамеряваше да каже по въпроса. Не обърна внимание на мекия и протест. Като сграбчи малкото и тяло до своето, той заръмжа от любов, удоволствие и нетърпение. Сара, липсваше ми. Да те държа така. Ръцете му благоговейно се плъзгаха по нея, чувстващи закръглеността на гърдите и по-пълната заобленост на Ханша. Колеблива от начало, Сара лежеше неподвижно под него, ръцете й лежаха на извития му гръб. Той е целуна с кротка алчност, вкусвайки устата из дълги, дълбоки набези на езика. Тя се размърда от събуждащо се желание, като го притисна към себе си. За нейно неочаквано огорчение няколко капки мляко се процедиха от гърдите й. Като се отблъсна с извиняващо се охкане, тя се опита да му обърне гръб, Дерек бутна надолу раменете й и се наведе над гърдите й. Задиша още по-дълбоко, когато я загледа. Мокрите зърна бяха по-тъмно розови отпреди, заобиколени с фина мрежичка от вени. Пишният вид на майчинството предизвика вълна на болезнена възбуда у него. Той докосна връхчетата на гърдите и с език, дразнейки и кръжейки, след това сключи устни над напрегнатостта. Леко подръпна с уста. О, не трябва да правиш това. Изпъшка Сара като усети пърлива болка в гърдата си. Не е прилично. Никога не съм казвал, че съм приличен. Тя изтена беззвучно, когато той смука капки и мляко от тялото й. Искащо пулсиране започна ниско вътре в нея. Той остана при гърдата й, ръката му обхващаше сочната закръгленост и след това се премести към другата. Накрая тя вплете пръсти в тъмната му коса и го дръпна нагоре, като устата й търсеше неговата. Те се преплетоха, търкулнаха се по леглото, ръцете търсеха с нарастващо нетърпение, краката се обвиваха и осукваха около другия. Накрая, когато той се плъзна дълбоко в нея, и двамата изтенаха и застинаха, като се опитваха да запазят мига на единение. Сара бавно прекара ръце от раменете му надолу към ханша, като се наслаждаваше на мощната дължина на тялото му. Дерек потрепери от блаженство и се придвижи към нея. Тя се изви отпуснато, и те започнаха в бавен ритъм, плуващи в поток от топлина. Беше права, прошепна Дерек, като рисуваше тялото и с ръце, отпечатвайки сладки, горещи целувки по кожата й. Не е същото като преди. По-хубаво е. Господи, ако само, можеше да трае вечно. Той се вмъкна по-силно, неспособен да сдържи движенията си. Сара сви ръце и притисна юмруци към гърба му, тялото й остро се сви. Той се втренчи в очите, изкърцайки са зъби от усилие да сдържи удоволствието. Тя обви крака около ханша му и го дръпна, за да влезе още по-силно. Изплашен да не я нарани, той се опита да се задържи назад, но тя го поведе със собствената си изискваща страст, докато той позволи на шумната буря да го завладее. Приглушеният му вик последва нейния. И двамата заплуваха във въртящия се прилив на осъществяването, свързани заедно с плът и дух в съвършена хармония. След това за мечтано лежаха заедно, като оставиха часовете да плуват край тях и да се преструват, че времето е спряло. Сара се надвеси над гърдите му, проследявайки чертите му с връхчето на пръста си. Неочаквана мисъл мина през ума й, и тя изпитателно се втренчи в него. Дерек отвърна на погледа й, като лениво гладеше косата й и гърба й. Какво има, ангел мой? Някога ти ми каза, че не знаеш какво е да се чувстваш щастлив. Спомням си. А сега? Дерек дълго я гледа, след това плътно я притисна и я заключи в обятията си. Това е, каза той с леко дрезгав глас. Точно тук и сега. И тя доволна остана до сърцето му.